Господи Исусе Христе, събрани сме в Твоето свято име. Амин. Благодариме Ти, че ни подаряваш и днешния ден. Молиме Те, Господи, благослови това събрание да бъде за радост на тия, които още присъстват на това събрание, посети ни със сила отгоре, да усетим Твоето помазание, да си спомним за Твоята смърт и Твоите страдания, да си спомним за Твоя нов завет, който Ти установи на тайната вечеря в Твоето тяло и в Твоята кръв и премахна всички други жертви. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, Свята Тройца, един Бог в три лица. Радваме се заедно с ангелите и светиите, които пеят и се радват на Рождество Христово, а и на този ден. Господи, помогни ни да ходиме в светлината, за да бъдеме чада на светлината, Господи, опази ни от всеки мрак, от всяка омраза, от всяко роптание, негодуване, от всяко нарушаване на завета, за да не би да отпаднеме и така да загубиме тия преголеми обещания, които Ти даде на тайната вечеря. Господи, помогни ни да изпълняваме и Твоят завет, Новия завет. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. И който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. Господи, слава да бъде на името Ти. Ние сме от повярвалите, Господи, и стоиме пред Теб, за да ни благословиш, да ни спасиш, да ни изцериш, да ни утешиш, да ни помилваш. Слава да бъде на името Ти. Ето Ти казваш, ще измоля от Отца и Той ще ви прати друг утешител, който ще бъде и ще пребъдва винаги с вас. Духа на истината, който света не познава, но вие познавате. И също е писано и пророкувано още от пророк Йоила, последно време Бог ще излива духа си на всяка твар. И ние виждаме по чудесата и знаменията и белезите на последното време, че те се изпълняват в наши дни. Господи, на много места земетресения загиват хиляди, пожари, бунтове, размирици по много страни. Господи, ние Те молиме в тия размирни времена да опазиш нас, домовете ни, църквите ни, народа ни, страната ни от природни бедствия, от катаклизми. Господи, опази ни. Опази ни също от лъже учители, лъже пророци, които пророкуват лъжи. Ние Те молиме, Господи, да ги изобличаваш по църквите и да ги отстраняваш, защото нараняват душите и сърцата на Твоите деца. Господи, помогни и издигай мъже, жени, които обичат истината, на Твоето Слово, да говорят истината. Господи, издигай ги, защищавай ги, разпръсвай враговете. Ти си не обещал, че никакво оръжие няма да бъде измислено против Божиите служители, против Божиите раби. И никой няма да устои и ние сме свидетели на това. И затова Те молиме, Господи, да защитиш църквата си, да опазиш църквата си, да опазиш народа си. Господи, помилвай всички Твои люди по лицето на целия свят, които призовават името Христово. Молиме Те, благослови ги сега, благослови ги през новата година със здраве и сили, със мъдрост, със знание, благославяй делото на ръцете ни, това, което вършат християните, да благоспяват и другите, като видят благословенията, да се зачудят, както се чудеха, където минеше Авраам. Там имаше благословения. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, помогни ни да Те хвалим с искрени и чисти сърца, да пеем и да се радваме за новата година, за Рождество Христово, за Твоите помазания и благословения. Господи, благодариме Ти, че дойде на тази земя и предложи на всеки Божий
раб на всеки човек, сътворен по Божия образ и подобие, завет на мир. И този завет на мир е новия завет в кръвта на Господа Исуса Христа. Благодариме Ти, Господи, че ни предложи този завет на мир и ние го сключихме и ние живееме в мир. Пази ни да не се отклониме до края на живота си. Амин. За да бъдем всички заедно и на още една велика трапеза. Трапезата на Агнеца Божий в небесата. Нито един от присъстващите на това място да не отсъства от трапезата на Божията сватба, на Исус Христовата сватба с Неговата невеста Църквата. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, Свято Тройце. Един Бог в три лица, поклон на името Ти. Ако има някакво откровение, да е. Пътя пред Тебе се вие върна. Данчо е предложил един, една. Какво става? Защо ги върши? Нека книги той ги дал без плати. Ги дал върта и смешеше си се два реда сутък. Сметката е оправена. Сметката е оправена. Е, добре. Тие книги ги е дал безплатно 10. Става дума за книгите Божия човек Костадин Томов. Нали няколко книги са раздали безплатно, другите се продават. И ние ги платихме, за да ги раздадат всичките безплатно. Няма как сега за 10 да избереме от вас, да им дадем безплатно, па другите си ги плащат. Нали? Всичките безплатно. Така. 5-6-3.
292. Брат Дани предлага да изпееш. Спомни си, братко. В скоби е сложено 292. 292. Спомни си, братко. Няма ли я там? Папките може да видим. Папките имам за. Папките имам. В папките има 292. Има ли я? Друга ли? Отзад е. О, как да пея си. Не, не е тази. Годините ранни, спомни та жажда и ревност Христа. Как сме отдали живот благодарни, душа скопне вся, гахам вся. Как сме отдали живот благодарни, душа скопне вся, гахам святоста. Всеки за брата молитва стоеше, не достига.
prijema Hrista, koliko nestasi ležat ne sumira, koliko tu strada podneši ja grad. Съдържание песен. Пълна със съдържание, само да има кой да мисли и да изпълнява най-вече. Тъй като тази вечер ще си спомниме за Христовите страдания, нека да изпеем и 310-та на Дървения кръст. 310. Няма я с червените знаки. Там на Голгофски връх предаде сам Исус на Бога своя дух. Висока безсмъртна, ужасни болките, жестока, безсмъртна,
Любовта Божия. Малко и чак. Принесе се за мен тук жертва Божия. В целия Стар Завет ние знаем, че има пренасане на жертви. Авел и Кайн принесоха жертви. Бог прие Авеловата, но отхвърли Кайновата жертва. Ной принесе жертви. Авраам принесе жертви. Три годишна телица, три годишна коза, три годишен овен, горголица и гълъб. Принасяха се жертви. Израелтяните в Египет всеки дом принесе жертва по едно агне без недостатък. И там ние четем какво трябваше, как да се извърши тая жертва и как да се изяде и какво да стане. И накрая не човеците, а Бог принесе жертва. И Той принесе Своя единороден и възлюбен Син. Принесе се жертва. Ние го пееме, но дали го разсъждаваме, дали знаеме какво. Бог принесе собствения си Син. Той предложи на Авраам да принесе Исак и Авраам не се поколеба, но когато вдигна ножа, ангел хвана ръката му и каза да не ставаш нищо на детето. Ето там има един овен, принеси го в жертва. Това беше преобраз, че Бог ще принесе своя син в жертва за греховете ни. И така ние тази вечер ще си спомним за тая жертва, ще си спомним и винаги, когато някой принасяше жертва, Бог сключваше завет с него. Той сключи завет с Ной, че повече няма да унищожи земята с воден поток. Сключи завет с Авраам, че от неговото потомство ще излезне Спасителя и че всички народи, които го приемат, ще бъдат Авраамово потомство и потомството му ще бъде повече от морския пясък. Сключи завет с Мойсей и с Израел, че ще бъдат избран благословен народ, ако изпълняват своята част на завета. Но ние четем в пророците, че те винаги нарушаваха завета си. Винаги нарушаваха Божия завет. И знаеме какво следваше след нарушаването. Има предупреждение в Второзаконие, в Левит, в Числа, в Левит и в Второзаконие, че у них, които нарушават Божия завет, какво ще ги последва? Всичко е описано, прочетете си Второзаконие 28 глава и вижте как всичко това се изпълнило в живота на израелския народ. Иисус дойде и сключи нов завет. Новия завет на Неговото тяло и Неговата кръв. И какво става сега с нас християните? Нарушаваме този завет и после питаме защо е това и защо е онова. И питаме защо грабители ни грабят, защо? Ами то е писано във Второзаконие, защо? Ще ви грабят, ще ви пратят такива зверове да ви мъчат, ще ви изпратят страдания, болести и така нататък. Защо? Защото нарушаваме завета му. Той казва това да се прави, ама може и не, да не се прави. Той казва, това правете ние, може и да не го правим. Може и да не го правим. Той казва какво да се прави. Ние го четеме, ама измисляме нови неща. Нови измислици и после питаме, защо, Господи, да аз ли съм най-големия грешник, защо дойде това зло до мен? По пътя си говорихме и брат Георги ми разказа за филмник, какво е гледал там, не е един пример с един такъв художник, скулптор по-право,
който вземал един камък и от този камък с летото направил много красив образ. И казва така, Господ взима летото и почва да ни чука, когато ние сме един такъв неоформен камък. И иска да ни направи по Негов образ и подобие. Да приличаме на Сина Му. Ние обаче не искаме да приличаме на Сина Му. Ние искаме да приличаме на този свят. И този свят също ни кове. И ни удря. И иска да ни направи по свой образ и подобие. По образ и подобие на Сатана. Да се бунтуваме срещу Бога, да не годуваме и да ни направи под дяволския образ. И успява, това е истината, че успява с много християни. Успява да ги направи по дяволския образ. И така, нека помниме, че Бог всемогъщи, вездесъщия Бог, Твореца на Вселената, Той накрая принесе жертва. И тази жертва е Неговия Син. И сега по телевизии, по радио бързат да ни обяснат, че не е съществувал Исус, не знам какво не било, това било, онова било. Когато бехме на делото на братята Количеви, докато те беха вътре в съдебната зала, нас ни изпъдиха навънка, натикаха ни в една малка стаечка, като сардели, предложиха там да се гледа, макар че беше при отворени врати, при закрити врати. И аз седнах до главния специалист в комитета по вероисповеданието, господин Цветков. И го попитах, господин Цветков, вие ходите ли на църква? О, аз на колко конференции съм бил? Световни конференции по целия свят. И като сте били на толкова много конференции, поне един път не си ли, не ви ли мина такава мисъл? Ами ако има Бог, той скочи от пейката, пейки беха там, до него седеше до мене, развика се и вика, няма Бог. Аз съм следвал и съм учил философия и знам, че няма Бог. А викам, Димитър Количев също е учил философия, па той казва, че има. Така че ученето на философия не има нищо общо с това има ли, нема ли Бог. Дано, преди да си замине от този свят, да е казал, че има Бог. Защото сега е видял, че има. Той си премина, господин Светков. Но и днеска има хора, които скачат и казват, няма Бог. Ние обаче им казваме, има. Като затворите очи, ще видите, че има. И този Бог е много милостив, много жалостив, но и много ревнив. Той е ревнив за Словото си и няма да позволи на никакво човече да изопачава Писанието, да изопачава Словото. Както днеска излизат път проповедници, пастири от целия свят да говорят и да изопачават Божието Слово, без да им мигне ухото. Забравили са, че Той е много ревнив и ще отговаря. И затова ние сме длъжни да ви говорим истина. А дали вие ще приемете, това е ваш проблем. Кой номер беше? 6. Кой? 90. А на брат Христо, любима. А, любовта Божия. Ма нема ли ето? Thank you.
27, моя Библия. И там пише за... Pedestal,
За мен умра, за теб умра. Ама мелодията къде тя съм избрал? За мен... А никой ли не я знае? Ще я прочетеме тогава. Сам простира ръцете си към Тебе и те кани с любов. Ти дойди, грехове и беди и неволи, Ти пред Него сега остави. За мен умря, за Теб умря на Голгота. Той за Тебе страда на Голгота, наранен бе за Теб и за мен. Той, що извора бе на живота, нежно кани с любов към небе. Той умря, за теб умря на Голгота. Виж телото покрито с рани и ръцете прострени сега. От Голгота готов да помогне, сочи пътя с любов към дома. За мен умря, за теб умря на Голгота. Амин. Добре. Аз я знам. Я ли спете? Ти я знаеш. Сам простира ръцете към тебе и те кани с любов ти дойди, грехове и беди и неволи. Ти при Него сега остави, за мен умря, за теб умря, на Голгота. Thank you.
da se ispravime i da čujeme čas u Božji slovu. Господ каза на Моисея и Аарона в египетската земя, думайки: тоя месец да ви бъде начало на месеците пръв, да ви бъде между месеците на годината. Кажете пред цялото общество на синовете Израилеви: в десетия ден на тоя месец нека всеки си вземе по едно агне, според челядите, по агне на челяд. Ако пък челядта е толкова малка, че не ще може да изядат агнето, нека той и най-ближният на дома му съсед да вземат според колкото души са на брой, като се смята съразмерно с това, което всеки може да изяде от агнето. Агнето не трябва да бъде без недостатък. Агнето ви трябва да бъде без недостатък, мъжко, едногодишно, вземете го от овците или от козите. И да се пази то у вас до 14-тия ден на този месец. Трябва да го заколи цялото събрание на Израилевото общество при вечер и да вземат от кръвта му и помажат двата спонеца на вратата и горния прак, на вратата в къщите, дето ще го ядат. И през тая същата нощ да изядат месото му, изпечено на огън, да го изядат с безквасен хляб и с горчиви трави. Не яще от него недопечено или сварено във вода, но яще го изпечено на огън, главата с нозете и дробинето. Не оставяйте от него до сутринта и кост негова не трошете, а останалото от него изгорете на огън до сутринта. А яще го тъй, препасани през кръста с обуща на нозе и стояга в ръка. Яще го набързо, това е Пасха Господня. Аз пък същата тая нощ ще мина по египетска земя и ще поразя всяко първородно в египетската земя, от човек до добитък, и ще произведа съд на всички египетски богове. Аз съм Господ. А оная кръща ви бъде белег на къщите, дето се намирате. И като вида кръвта, ще ви отмина. И между вас не ще има изтребителна пораза, когато поразявам египетската земя. И този ден да ви бъде за спомен и празнувайте го като празник на Господа пред всичките ваши родове, празнувайте го като вечно узаконение. Седем дни яще безквасен хляб, още от първия ден махнете кваса от къщите си, защото който яде квасно от първия до седмия ден, тая душа ще бъде изтребена и сред Израиля. В първия ден да имате свещено събрание и в седмия ден да имате свещено събрание. Никаква работа да не се работи в този ден. Освен това, което трябва всеки му за ядене, само това можете да вършите. Да тачите празник безквасници, защото в този ден аз изведох вашите опълчения от египетската земя, и да тачите този ден в родовете си като вечно узаконение. От 14-тия ден на първият месец, вечерта, яще безквасен хляб до вечерта на 21-тия ден от същия месец. Седем дни не бива да има квас в къщите ви, защото който веде квасно, онай душа ще бъде изтребена из обществото на синовете Израилеви. Бил той пришлет или туземет. Нищо квасно да не ядете във всичките си живелища, яще безквасен хляб. Тогава Моисей свика всички старей,
на синовете Израил им и рече: Изберете си, изберете и си вземете агнета според челядите си и заколете паската. И взема и вземете китка с исоп, потопете я в кръвта, що е в съда, и помажете горния прак и двата спонеца на вратата с кръвта, що е в съда. И никой от вас да не излиза от къщите си, от къщните си врата до сутринта. И ще мине Господ да поразява египтяни, и като види кръвта на горния прак и на двата спомница, Господ ще отмине вратата и не ще остави погубител да влезе в къщите ви до заранта. Пазете това като закон за себе си и синовете си до века. Амин. И чакайте още малко. Още нещо ще съобщим. Така, Лука. И когато те ядяха, Исус, като взе хляб, благослови, преломи, даде им и рече: вземете и яжте, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и пиха от нея всички. И им рече: това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива. Амин. Така, може да се не. Така, миналия път говорихме за братята на Исус, че тия проповедници, които говорят за братата на Исус, карват себе си, и слушателите под проклятие. Карват себе си и слушателите си под проклятие. Брат Димитър даде там няколко думи за Дева Мария, каза ви, нали, че на 3-4 години е влезнала в приета като и Самуил. И след това на 15-16 години е била взета от Йосиф, който е бил възрастен. И има доказателства за това. А на кръста стояха майка му Мария, Мария Клеопова, Мария Магдалена, ако вземете трите евангелия, и Мария, майката на Яков и Йосиф. Ето коя е майката на Яков и Йосиф. И сега проповедници гърмат, цяла България, проповедниците са получили от некъде заповед да говорят за братята на Исус, че Дева Мария ги е родила. За да може да вкарат себе си, да вкарат и слушателите под проклятие. Сега пък искам да ви кажа, че се води война, хляба на тайната вечера бил квасен. Вие чухте ли това, което прочетахме? Да се пази във всичките ви родове. Исус Христос бил ял квасен хляб на тайната вечера. На тайната вечера. Защото бил вземал хляб. Еми хляб е вземал, ама къв е тоя хляб? Без квасен. От деня на заколването и опичането на агнето, още 7 дни от този ден, първия ден, до 7 да се яде без квасен хляб. Вие вярвате ли, че Исус Христос ще наруши закона, за да каже: ето аз нарушавам закон и ще ям квасен хляб? Не. Какво казва апостол Павел?
покори се под закона, за да спаси ония, които са под закон. Покори се точно по закон. В една църква, тук евангелска, понеже имало спор между отделните пастири, дали да бъде квасен или безквасен, и те решили да решат проблема, като на партийно събрание, и казват: брата и сестри, понеже има спор, дайте да решиме проблема с гласуване. И гласували хората дали да бъде квасен, дали да бъде безквасен. Дали да бъде квасен или безквасен? Не може да бъде квасен. Нашата Пасха Христова е безквасна. Не може. Това карва хората под проклятие. Казвам ги тия неща. Можеш ли сега некой израелтянин да каже: добре, ще ядеме Пасхата, ама без хлябо, без горчиви храни, без да помазваме си соп, без това, без онова? Еми, можеше ли? Ми можеше, разбира се. Ама какво щеше да стане с тия хора? Какво щеше да стане? То пише тук. А който яде квас, ще бъде изтребен. Аз бех в Израел и питам евреите: по време на Пасхата вие ядете ли квасен хляб? Какво говориш, ще ни избия с камъни. Тук имаше един германец, продаваше, вика, една фурна и имаше с квасен хляб, и те му запалиха фурна. Не може да се яде квасен хляб по време на Пасхата. Да вземем и Новия завет. Исус установи Новия завет. И много хора казват: ами, верно е, ама какво е това? Едно парченце хлеб и една глътка вино, какво е това? Нищо не е. Нищо ли? Когато затворят очи, тогава ще видят нещо ли. Ана Денева, съпруга на професор Денев, ми каза: била е приятелска с Людмила Живкова. Когато Людмила Живкова умира, тя я сънува. И тя й казва: и аз вярвах в Исус. Но не съм знаела, че такова огромно значение има причастието. Ами огромно. Защо? Защото Исус го казва: а който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мене. Няма дял. Може, може да не ядете, може да не пиете, може да не участвате. Ама това е задача, както брат Димитър казва, това кой бута хората да не участват? Бог ли ги кара? Не участвайте. Враги ги кара? Не участвайте. Да не си спомните за жертвата на Господ Исус Христос. Да не си спомните. И как трябва да се яде? Нали, готови за път. Да бъдат готови. Да бъдем готови, че може да бъдем подгонени. Ама някои се страхуват от това, че като ядат, може да бъдат гонени. Едно момче на времето, ученик там долу към Арци, отишла там човека и се причастил. И веднага директора го извикал на ученик: какво си правил ти, бе? Еми, ходих на църква. Ма как така на църква? И той се оплашил на Лена ми. Тя го срещнала директор и казва: шо си преследвал Любен, бе? Ма той е ходил на църква. И какво като е ходил? Ама нема, бе, той не може, аз съм директор на това училище. Как така децата, ако тръгнат по църква, какво ще стане? Еми, какво да правя? Аз отговарям. Моята Леля му казва: еми, направи си, че не си го видел. И той се замисли и казал: може би си прав. По-добре беше да ме бех се обадил, по-добре, защото си дигна голем шум. Около това, че едно дете отишло на църква и се е причастил. И сега ми говорят: нема проблеми, никой не ви закача, никой не ви гониш. Нали, мен не са ми гонили за това, че съм участвал. Но ако некой се засрами или се оплаши от държавна сигурност, или се оплаши от директора, или се оплаши от началника и каже: нема да участвам, нема да спомена смъртта Христова, тогава Исус казва: такъв човек не го познава. Такъв човек и аз няма да го изповядам пред Отца и Неговите ангели. Ангелите какво правят? Пазят ни. Ангелите ни помагат и царяват, пазят ни и така нататък. А човек, който се засрами или се оплаши от човеците,
такъв човек да не очаква нищо, нали, от Господ. Какво се случва с много хора, които, нали, месят Господната трапеза и хляба? Казвам го това, бехме в дружба, имаше събрание, Божия църква, там трябва да се молят, така практикуват и казват да се молиме кой да умеси питката. И се молят, молят, молят и по едно време става един пророк и казва: сестра Мария да умеси питката. Продължават да се молят, става друг: сестра Ана да умеси питката. Става трети: сестра Еди коя си да умеси питката. Накрая пастира казва: на мене Бог ми каза, че сестра Николина трябва да умеси питката. Е, това Бог ли го е казал? И тогава аз станах и казах: Господи, кой да умеси питката? И чух Божия глас: ти! Аз трябва да го умеси. И от тогава аз ме се питам. Не може да се говори така. Мария, Иванка, Драганка, 10 души пророци, различни пророчи. Ако друг е въпроса, друг е въпроса, ако Господ говори едновременно от двама души едно и също нещо. Когато брехме при майката на Виктор Вирчев и тя умираше от рак, тумор в главата с разсейки по всички вътрешни органи, и брат Димитър Тодоров, Митко Браснара, попита: брат Петре, какво да направим? Първо причастие, или първо молитвата и после причастие, защото беше на четвърти, в четвъртък, Велики четвъртък, преди Възкресение Христово. Викам, нека се молиме. И както се молихме, двамата изговорихме в един глас: причастие! Това ни насърчи. Двамата в един глас, като наговорим. Какво стана с майката на Виктор? Като започнах, след като той и даде, имаше на доктор Лонг Господна трапеза и той беше донесъл малко вино и малко хляб. Даде, поговори, че това е кръвта на Исус, която ни очиства от всеки грех, че това е тялото на Исус, разкъсано, разчупено за нашите болести и страдания, и чрез това тяло ние се изцеряваме от всяка болест и всяка немощ. Хайде сега да се помолиме за изцелението ти. И когато се помолихме, усетихме голяма топлина и присъствие. И тя изговори тия думи: видях едно черно кълбо, че излиза от главата ми и започва да се търкаля по тялото ми до краката и излезна из прозореца. Като се търкаляше надолу, то се увеличаваше, както когато снег, децата малка топка взимат и я търкалят, тя става по-голяма, по-голяма. И изчезна. Братя, да стана ли? А ние викам: не, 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 сега не ставай. Като сидеме тогава, тук сме кървата ти, сестра Мария, да остане да те преобличе, защото цялата беше в пот. Това беше на Велики четвъртък. В неделя отидах на църква на доктор Лонг. Тя стоеше пред вратата и потропваше с топчетата си. И аз казвам: Светле, какво стана, бе? Ами стана, вие като си излезнахте, аз станах здрава, жива и права. И на други ден, разпети петък, пеша от... Тя живееше в там Сухата река. От Сухата река до Малашевци пеша на гроба на Тотко и на Жан. И така Господ я изцери по време на Господната трапеза. Затова може и вас, болните, да ви изцери сега, когато участвате. Но трябва да го приемете от сърце. Да го приемете от сърце. За съжаление, трябва да кажа истината, може да ритат, може да се сърдат. След това изцерение на Светла, Виктор Вирчев заявява, че майка му никога не е била болна от рак. И тогава моят приятел Иван от Герман отива при майка и
при майка и сестра Клеманка и казва, ще те попитам нещо Божие, той ми искам да кажеш истина. Питай, твоята дъщеря Светла била ли болна от рак? Беше болна от тумор в главата с разсейки по цялото тяло. Какво стана? Сега болна ли? Бог е изцери и тя замина за Америка. Защо бе, брате? Защо криете от това, което Бог върши? Защо криете? Какво казва? Защо се срамувате да изповядате, че Господ е изцерил майка? Но искам да ви кажа една подробност. Когато ние отидахме до леглото на Светла, имаше една патерица. Защото тя не можеше да ходи с тая патерица и с помощта от другата страна на сестра Мара Вирчева отиваше до туалета. И когато Виктор казва това нещо, неговата съпруга отива при него и му казва, Викторе, а каква беше тая патерица там, която е? Ами не знам, некой е бил си повехнал кръка. Чувате ли ме? Не дей да говориш против. Не дей! Какво да говоря? Така ли трябва да постъпват? Кога се получава изцерението? Когато бъдем послушни на Словото Божие. Ако не сме послушни, нищо няма да стане. Ние може да го цитираме, да го, нали, като лозунги, дето една сестра казва, да го налепим по стените, обаче ако не го изпълняваме, нищо не струваме. Нищо не се получава. И тук е проблема в послушанието. В послушанието. Примера с Цветанка Харизанова. Отиваме при Цветанка и Святия Дух ми казва да не яде пресно млеко от магазините, пастеризирано млеко и ще изцери. Болна от рак с разсейки по всички вътрешни органи. И тя послуша. Ние се помолихме, помазаха. Тя стана от леглото, не можеше да стане, майка и се очуди. 5 години беше жива и здрава, обиколи всички евангелски църкви и си хареса да ходи на зъбчето долу на 2:50. Но един ден идват пророци, и то повечето сестри, и казват, Господ ни говори да почнеш да си ядеш от пресното млеко в магазините да си купуваш, а не да купуваш от тия оцеляните там. Щом Бог те е изцерил, няма никакъв проблем. Няма никакъв проблем. Тя почва да яде от това млеко, разболява се от рак отново и тогава идват нови пророци и казват, не си болна, трябва да мълчиш, няма да кажеш, че си болна, защото кажеш, че си болна, няма да оздравееш. Такова учение дойде от дали пастир Чого е проповядвал и си го проповядват тия наши лъжехристи, не мога да кажа, но от източните религии за внушение и самовнушение няма да кажеш, че си зле. Отиваш при доктор и той казва, кажи какво става, еми чувствам се отлично. И за какво си дошъл? За какво си дошъл? Това е лъжа. Това е едно лъжливо учение, което се разширява тук и се носи и с евангелските църкви. Не казвай, че си болен, додай умреш, все си казва и добре съм и се замириш. И тия пророци казаха, няма да казваш, че си болна, нали, дявола като врабче е дошъл, сега и те кълве тук, там по тялото. И тя си премина. Отиде. Защо? Защото повярва на лъже пророците. Повярва на лъжливи учители и лъже пророци. И тия хора сега страдат, аз ги познавам. Единият си замина, другите са болни, страдат, идват тук да се молим. А не си спомнят за тия учения и поучения, дето са лъжливи поучения на хора. И са заблуждавали народа. Заблуждавали са хората да казват, добре съм, чувствам се отлично, нямам проблем. Какво казва Исус на прокажените? Нема да казва, че си прокажен. Така ли му казва? Какво искаш? Ми да му очистиш от проказата. Ами очиствам. Какво искаш? Да прогледам. Ми прогледай. Нали трябва да му кажеш на Исус какъв ти е проблема. Да му кажеш. И сега, когато сме на това събрани, имате проблеми директно, казвайте какъв е проблема. Тук идват, носите бележка. Да се молиме за мене, Бог знае проблема. Еми добре, щом го знае, нека го знае. Защо? Защото се срамуваш.
криеш, да си кажеш какво те боли и какъв ти е проблем. По един начин ще се моля за такава бележка. По един начин. Господи, ти знаеш проблема на сестра, еди, коя си моля, тъй разреши и проблем. Това ще ми е молитва. Обаче, когато знам, че тази сестра има някакъв страшен проблем, аз ще го разкажа пред Бога и ще кажа, Господи, тая сестра има такъв и такъв проблем. Не знам причината. Ако има наследствено обременение, покри. Ако има нейни грехове, с твоята кръв покри. Ако има магиосничество, ако има заклинания, клетви, ако е попаднала под заклинание или е дала оброк или нещо, ще се моля по друг начин. Затова не ми пишете тук бележки, Бог знае нуждата, молете се за мен. Кажете си нуждите, нека ги чуе Господ. Нека ги чуе и проблемите ще бъдат разрешени. Защото ние всички тук, които стоиме, сме сключили завет с Бога. Какъв е Неговия завет? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва и не се кръсти, няма да бъде. И сега проповедниците говорят. Партията нареди да не се кръщават деца. И когато те станат на 20 години, всеки сам да си решава дали да се кръщават, дали да не се кръщават. И ние отиваме да се молиме за болни деца в евангелски домове и ги питам, кръстен ли? Ама е то още малък. Когато порасне той да реши дали да се кръщава, а ходи ли на училище? Ходи, вече е втори клас. А той поиска ли да ходи на училище? Ама как ще поиска? Той не може да иска. Значи на училище може да не иска, трябва да отиде да учи. Но когато става за кръщение, няма да го кръщаваме той да си решава. И това какво означава? Означава, че това дете е под проклятие. Бог говори на Авраам и какво му каза? Ти, домовете ти, в дома ти, сина ти, Исак, Измаил и така нататък. Всички от мъжки пол да бъдат обрезани. Това е завет с Бога. Това е стария завет с Бога. На 8-я ден. Какво разбира детето на 8-я ден? Нищо не разбира. Ма то нема своя воля. То трябва да се покорява на волята на родителите. И когато кажат роди, това трябва да стане. И Исак беше на 8-я ден. А Измаил на 13 години. А Аврам на 95 години. Или на 99, да не бъркам. 95 мисля. Когато Господ заповяда всичко мъжко да бъде обратно. И Бог заповяда в Новия Завет. Идете и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Светия Дух и припомнете им всичко, което аз съм ви говорил, да го пазят. Да пазят всичко, което аз съм им говорил. И сега дигат ръце нашите братя и казват, не, няма да стане така, защото партията не разрешава. Нарушаваме конституцията. Каква конституция нарушава? Ами вика втория член на комунистическата конституция гласи, възпитанието на децата принадлежи на партията. И Пламен се обажда в съвета и казва, аз искам моите деца да си поиграят още една година и не може да отидат на 6 години или 7 години на училище, да почват от 7 години. И там му казва, тия деца не са твои. Чака бе, чии са? Ми те вика са на държавата. Децата на Пламен били на държавата. И сега ние питаме тия хора, кръсти ли ги? Не съм. Защо бе? Ами защото така казва пастир. Отивам в един дом, в едно евангелско семейство. 12 и 16 годишни братя, синове, молят се като ангелчета. Викам, кръстени не са. Защо? Ми защото пастира казва, че те не са спасени. Ама аз се съмнявам пастира дали е спасен. Ама за тия двете съм сигурен, че е спасен. Ама те не разбират.
Какво каза Исус на апостолите? Влезна в един дом и ги попита, за какво се разговаряхте по пътя, а те мълчаха. Защо? Защото по пътя се беха разговаряли кой е по-голям. Кой е по-голям от тях? И той доведе едно дете, постави го между тях и каза, едно детенце, който се смири като това детенце е по-голям в небесното царство. Небесното царство. Но който съблазни е такова детенце, което вярва в мен. По-добре е да му вържат воденичен камък на врата. И тия братя казват, те децата не вярват. А Исус казва, че те децата вярват. Христо къде е малкия? Или излезе? Да го попитам, малкия Христо вярва. Те децата вярват. Исус казва, че вярват. А тия пастири казват, те децата не вярват. Трябва да станат 30 години и да се тогава да решат. Какво става при водното кръщение? Това, което Авраам направи с дома си, с себе си и с синовете си. Завет с Бога. Завет с Бога. Детето, което е кръщено, е в завет с Бога. И кое кръщене е правилно? Докато завърших казармата, върнах от казармата, се казвах Петър Иванов Цветанов. Тогава излезна една заповед на другарите да не се казват децата на дядовците си, защото моя дядо се казваше Цветан, а на фамилията на бащите си. И ме прекръстиха Петър Иванов Белев. Но леля ми, сестра на майка ми, нямаше деца и ме осинови. Нейният мъж се казва Димитър Стоянов Мачканов. И когато те си преминаха, нали, аз представих осиновяването там, нали, документа и хората в съвета, о, ти си наследник на баба Ана, готов. Но когато стана въпрос да продам там една къща, която е в друго село, това село не мога ги върши, че хода в друго село да търса нива. Тогава от съвета ми казах, а, ти трябва да си смениш името вече. И да се казваш Петър Димитров Мачканов. Аз само си сменявам имената. И аз се помолих, дигнах ръцете към Бога и казах, Господи, аз как да се казвам? Защото като Петър Иванов Цветанов бех кръстен в православната църква. Петър Иванов Белев кръстен в 50-ната църква. Отидах в Божия църква и брат Борис, царство му небесно, казва, брат Петре, кръстен ли си? Таман два пъти. Ама ние тия кръщенета не ги признаваме, защото те, вика, са необрезани филистимци. Ама не са ме кръщавали необрезани филистимци, бе, брате, бе. Кръщавали са ме християни. Господи, как съм записан в небето и чул глас от небето, Петър Иванов Цветанов. Чухте ли ми добре? Вие, които казвате, уния кръщенета не важат православни. Ама там съм записан Петър Иванов Цветанов. А това второто кръщене, това е допълнителна работа, измислена работа. И тогава знаете ли на кой ден съм кръстен? На 25-6 ден след раждането. На 19 януари, на 15 декември съм роден и на следващата година, на 19 януари. Какво съм разбирал тогава? Нищо. Какво разбираше Йоан Кръстител на 8-я ден? Разбираш ли? Нищо. Нищо не разбираш. Ама знаете ли какво е станало по време на моето кръщене? В света Богородица се казва, в Подуене там има, как се казва, та улица, която... Черковна. Черковна. Има една църква, там съм кръстена. Когато са ме кръщавали,
една жена плачела. Една жена плачела отстрани. И баба ми и леле ми отишли при нея и казали: «Ма чакай сега, защо плачеш? Ние кръщаваме тук едно дете, ти плачеш. Какво, нещо лошо ли го чака това дете?» А тя се усмихнала и казала: «Плача от умиление, защото на това кръщене присъства Господ Исус Христос». И когато по едно време аз като ученик почнах да се отклонявам от вярата, и Лер ми казва: «Не може да се отклоняваш от вярата, защото ще бъдеш служител на Исус». Защо? Ами защото така каза тая жена. На всяко кръщене присъства Господ Исус Христос. Неговият дух е там. На всяко богослужение присъства Господ Исус Христос. И вие каза, той нищо не разбира. Ами какво разбираше Иоанн Кръстител? Вика, на осмия ден го обрезаха. Ами какво разбираше? Не знам кой е разбирал. Ама като чу гласа на Дева Мария, какво стана, когато беше, още не беше се родил? Ами заигра по тробата на Елисавета. Е, какво разбира той? Ами нищо не разбира. Ама духа му усеща и разбира. Духа му знае ли? Разбира ли? Да. Знае. Така че, сключвайки в Новия Завет, не чакайте децата ви да станат на 30 години. Не чакайте, защото после е късно. Късно ние виждаме какви станаха тия хора, тия ангелчета, дето ви казвам, беха сигурен, че са спасени, ама пастирът казал: «Те не са спасени, когато бъдат спасени, ще ги кръстим». Така ли казва Исус? Идете по целия свят, проповядвайте Евангелието. И който бъде спасен, може да се кръсти. Така ли проповедва? А какво проповедва тия, брат? Изопачават Евангелието. А който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А те казват: който се спаси, може да се кръсти. Той може да се кръсти. Ами, ама не ги нападай. Нема да ги нападам, но трябва да говорим истината, защото изопачавайки истината, карват народа ни под проклятие. И хората, поради тия пророци и тия лъжеучители, пътя на истината ще бъде похулен. Хули ли се пътя на истината? Хули се. Хули се, защото изопачават нещата и казват: «Аз знам, нали? Аз съм изследвал». Ама какво си изследвал, бе, човек? Какво си изследвал, бе, братко? Говориш от амбона за братята на Исус. Ами изследва и виж, там на Голгота бяха майка му Мария, Мария Клеопова, Мария Магдалена и Мария, майката на Яков и Осия, другата Мария. Тя е майката на Яков. Защо ги преписваш на Дева Мария? За да попаднеш под проклятие ти и слушателите. И не искат да чуят. Но това си е техен проблем. Всеки си отговаря. Но ние сме в този нов завет с Господ. Когато моите родители са отишли с моя кръстник там в църквата и са свещеника казва: «Кръщава се Божия раб с името Петър и ме е помазал, помазвам го в името на Отца, Сина и Святия Дух». Името Петър Иванов Цветанов е записано на небесата. Тогава. Тогава е записано. И сега много братя пастири казват: «Ама какво говориш ти, бе? И Тодор Живков е бил кръстен в 50-ната църква». Може да е кръстен. Ама всички комунисти тогава се кръщавах. Браво на тех, че се кръщавам. И Бог е верен. И ако некой комунист на края на живота си извика към Бога: «Господи, искам да си спомня за завета, аз съм записан в небето, моля ти спомни си за мен». Господ е верен, той ще си опази завета. Но ако некой похули Бога и се отклони и похули Святия Дух, еми, какво да прави? Бог ли е виновен? Не. Господ ли е виновен? Ама те защо се отклониха? Ама това си е техен проблем. Ние тук виждаме младежи как се отклоняват и после се пронизват със страшни страдания. Видяхте миналата събота, той е младеж. Ангел. Отишъл от тук да се напечели в Дания. И отишъл в квартира на хомосексуалист. И отива в някаква църква и тая църква да се молят за него, а в момента в църквата венчавали двама хомосексуалисти. Ето той го каза. И това църква ли? Сатанинско сборище.
Ако има такива църкви в България и венчават мъже, отделно два мъже и две жени, напускайте, излезте оттам, казва Господ, защото ще се напълни със всякакъв нечист дух. Такова общество, какво трябва да правим? Това, което говори Господ, това да изпълнявам. И то със страхопочитание, със страх и трепет. Не което аз казвам, не което некой друг ви каже, не което брат, некой еди кой си евангелизатор, дошъл от некъде си, от Америка. Един брат ми разказа в Пловдив, дошъл един американец и казал: няма значение Господната вечеря, какъв е хляба, какво е виното, въобще няма никакво значение. Важното е да си спомните, че Исус е умрал за греховете. И тогава един младеж става и казва: мога ли да задам един въпрос? Да, кажете, брат. А може ли да услужим Господната вечера с пасти и с кока-кола? Чак с пасти и с кока-кола? Какво е това? Какви са тия ново богослови, които казват и това може, и това може? Не може, каквото Бог е казал, това може. Каквото Бог не е казал, не може. Запомнете го. Кой може да участва в Господната трапеза? Дойдоха две сестри, тук се наха е тук на две. Брат, отидахме в една църква и минават, нали, с хляба и питат: говориш ли на език? Не. Няма. Говориш ли на език? Не, няма. И вика, не ни дадоха да участвам. Отидахме, вика, там в банка или къде си отишли вената. Молили се в един дом, молили се, Господи, кръсти ни, Господи, кръсти ни, ти си обещал, тук ще ви изпрата Святия Дух. Моля те, Господи, очисти ни от греховете, прости ни греховете и кръсти ни. И след дълги молитви проговорили на език. Отиват в една друга църква, баптистка, и идват с хляба и: говориш ли език? Говоря, няма. Говориш ли? Говоря, няма. Няма, додока тук е. Брате, ние какво да правиме? Участвай. Кръстена ли си във вода? Кръстена. Ти, кръстена. Кръв. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че Бог е възкресил от мъртвите? Вярвам. Заповядай се. По въпроса за яденето и пиенето, нали, знаете, че православната църква изискват поне 3 дни пост, или една седмица да не дадат блажно, или пък ония, които постят събота, поне събота, сряда и петък, те могат да участват всека неделя, които редовно, обаче, през целия си живот постят в сряда и петък. Обаче, ние четем тук в Евангелията, че е записано: а след вечерята Господ взема хляба. А след вечерята Господ взема чаша. Какво значи след вечерята? Те се беха наяли, апостоли. Те беха се наяли. И сега, за да не ме питате после: ами сутринта пих кафе, ами брат Петре, аз взимам едно лекарство, от диабет съм, ако не пия, не знам какво ще стане, и пих малко вода. Ама нема проблем, бе, нема проблем. Нема проблем. Защото неяденето или неяденето те препоръчва пред Бога. Не, нито яденето, нито неяденето. Вие знаете какво казва апостол Павел към коринтяните. Нито той, който яде, нито он, който не яде, нещо прави и кой знае какво голямо. Но той, който не яде и пости, да не осъжда он, който яде. Чувате ли ми? Защо точно това се прави? Тия, които постят, осъждат уния, които не постят. А тия пък, които ядат, да не презират уния, които постят. Да не ги презират. Е, тия са, нали, слабия във вярата, затова постят, защото са слаби във вярата. Който яде за Господа, яде. Който пости за Господа, пости. Всеко нещо си има значение. И поста си има значение, и яденето, и всичко си има значение. Но когато ядеш с благодарно сърце, Господ те приема и ти благославя храната. И ти благославя храната. И брат Поличев сигурно ще повтори тия неща, но аз искам да кажа за неща, които като ходиме по домовете, намираме некои неща страшни. Се вършат от евангелски християни.
страшни, ужасни неща се вършат. Говоря за сексуалните грехове. И няколко пастири се опочиха срещу нас и казват: писано е в Библията, тялото на жената принадлежи на мъжа, а тялото на мъжа принадлежи на жената. И аз, мъжа, и ще правя с тялото на жена ми, каквото си искам. Така ли, викам? Можеш ли да я разпасоваш, да я опечеш и да я изпапкаш? Чак там. Нали казваш каквото си искам? Какво значи каквото си искам? И се вършат страшни грехове. Поради тая причина много хора са болни. И пред мен са изповядали хора да не ги споменам. Ужасни грехове. Точно такива сексуални гнусоти. Това, вика, не са содомски грехове. А кои са содомските? Еми мъже, а това, скотолошство, той мъже лошо. Това ли е само содомските? Какво правиха там в Содом? И както виждате в Дания, тая църква, и това не го счита за грех. Ами това, какво е това? Нали, няма проблем с тялото, си прави какво си иска. И затова предупреждаваме, когато, помните ли, Мойсей слезна от планината и Господ му каза да не се доближава до планината, защото който човек се доближи до планината, ще умре. Било то добитък или човек. Какво трябваше да направят израелтяните, за да пристъпат към планината? Не да се качат на планината, да застанат пред планината. Да изперат дрехите си, да се осветят и още нещо, да не се докосват до жена. Тоя ден, защото ако ония, които не изперат дрехите си и са се докоснали до жени и излезат там при огъня, ще изгорят. Казвам го това, защото си казват хората: абе, не има значение, малка грех, аз имам голем грех, малък грех. И затова повтаряме за тия окултни грехове. Не може да пиеш от бесовската чаша, да викаш духове, да разговаряш с извънземни, да проповядваш извънземни, да се занимаваш с черни и бели магии и да вършиш гнусоти и да пиеш от тая бесовска чаша и да ядеш и да пиеш. Но сега ви предупреждавам, защото тук 14 сестри и един брат изповядаха, че те някога са правили магии. А този е втория, дето и той се занимава с магиосничество, дето беше минал. Тия хора са се занимавали с магии за любов. Така наречените бели магии. Моля ви се, запомнете, няма бел дявол. Няма бели магии и бели дяволи. Всички дяволи са черни. Те може да се преоблечат като светли ангели. Но тия магии, които сте правили, вие сте осквернили себе си и мъжете, които сте захранили. Вие сте ги осквернили. И Господ ще ви съди в съдния ден, ако вие не се молите за тия мъже, Господ да ги привлече към себе си и да ги спаси и да им прости греховете. Ще бъдете съдени. И затова вие сте го, тия 14 сестри, и ги питам, имаха ли успех магиите? Само една сестра каза: имаше успех, обаче аз като се ожених за него се оказа, че па той е хомосексуалист. Имаше успех. А другата каза, че имало успех, обаче след това толкова го намразила, че не искала да го види, а той само я преследва. Бесовска чаша, бяла магия, бесовска чаша. И затова повтарам това, което Коврат Томов, най-големия окултист или там специалист по източни религии, го изповяда пред телевизионния кран. Моля ви се, господа, ако намерите яйце
некакво в дрехите или в кревата или под възглавницата или някаква друга магия, моля ви се, не ги хвърлите в огън и не ги хвърлите в течаща вода, защото магията ще се върне на магиосниците. Не го правете, че магията ще удари магиосниците. И той си пази неговата там армия от магиосници. Ами да се покаят. Какво направиха магиосниците в Ефес? Какво направиха, помните ли? Донесоха магиосническите си книги и ги изгориха пред краката на апостолите. И когато ние говориме, Хари Потър е магиосническа книга, изгорете я, те казват, няма да изгорим. Нашите брати и сестри казват, няма да ги изгорим. Хари Потър е магиосническа книга. И там има записане директно магии, такива каквито са, каквито магиосниците ги изговарят. И децата ги повтарят и попадат под проклятие. И когато четете Хари Потър или гледате филма и дойдете тук, вие сте пили там от бесовската чаша. Затова ви го говоря, затова го казвам. За да може да се освободим и очистим от тия неща. Огледайте си къщите. Ама ние не знаехме, че тия книги ги имам у нас. Ами, вижте, огледайте се. Колко пъти говориме, брат Димитър казва, пролетно почистване, новогодишно почистване, есенно почистване. Абе, почистете книгите от тия неща. И накрая за някои еретически неща искам да кажа, които се проповядват от многото духовни хора, нали, които идват от Запад, особено от сега. Едно време нямаше никаква литература, ние печатахме на циклостила или нещо да може да разнесем някое свидетелство. Сега има книги, колко искаш. Но четеш, четеш, четеш и стигнеш до него и видиш, че той изобачава писание. Кво да правим с този човек? Брат Димитър каза, кво да правим? Пресевай. Пресевайте книгите. Сравнявайте с еталона. Еталона е той. Това е еталон. Сравнявайте с еталона. Колкото и да е велик некой проповедник, ако ви говори нещо противно, на това слово нема истина в него. Колкото и велик да е един пророк, ако ви говори нещо, което е противно на Божието слово, няма истина в него. Това Господ го говори. Такъв пророк не се бои от него и не се плаши. И сега, какво казва за пророците Господ? Ако някой пророк се подмами и говори в моето име, в Божието име, ви пророкува това, което аз, Господ, не съм говорил, какво ще стане с този пророк? Ще го изтребя из народа. А за съжаление, такива пророци се появиха тук и те се заминаха. Заминаха се. Аз бех в един дом, молиме се за брат Георги в Младо. Георги беше бояджия. Идва един пророк и казва, ако не потърсиш лекар, ако не потърсиш лекар, Бог ще те изцели. Ако отидеш да потърсиш лекар, ще умреш. И брат Георги послуша пророка, не отиде да потърси лекар и умря. И когато му направиха аутопсия, умрял е от спука на апендицит. Е, пророк ли е това? И когато присъствах, аз там присъствах на тая молитва, и присъствах на тия наставления. Да не потърсиш лекар. Ами лекара Бог го е сътворил. И какво прави лекара? Лекара ти установява диагнозата, дава ти съвети и ти назначава терапия. Обаче ти излизаш там и казваш, не го признавам, нито съвети, нито терапия. И после, бе, къв е това лекар, бе, той не може да ме изцери. Еми ти нищо не си изпълнил, кой си? Ти нищо не си изпълнен, исках доктора да ти цели. Дали повтарям ви за дяда Николай, руснака. 50 години съм сипал това тяло отрова. Цигари, водка, алкохол, вино, всичко и съм отровил това организъм. Съм скъпал черен дроб, бъбрици. Сега отивам при лекарите, викам, докторе, може да ми цериш? И той ми дава някакво хапче и аз виеме това хапче, как може да ми цери? Аз
50 години съм се тровил. Може ли да ми? Ама доктора е виновен, бе. Те не могат нищо да направят. Те са слаби, те са немощни. Обаче има един доктор, казвам, който може, дядо Николай. И той доктор е Господ. Въпреки трупаните ти грехове, той може с един миг да те изцели, да ти даде нов черен дроб и нови бъбрици. Митко Шишков има нов черен дроб, нови бъбрици. Той знае. И нови други органи. Има. Защо? Защото Господ го изцели. И затова, ако сте ги вършили тия работи, какво казва Господ? Покайте. Изповядайте. Не тук пред църквата, изповядайте. Занимавах се магиосни, виках духове, ходих при врачите, гледачите. Един брат, с който 50 години ходиме на църква, ходи на гледачка. Защо? Защото има две дъщери и те не могли да се оженят. И вика, ако ти имаш две дъщери и не могат да се оженят, нема ли да отидеш на гледачка? Ама нема да отида, бе, братко. Защо? Ама нема да отида на гледачка, бе. Гледачката ли ще ги ожени, бе? Ама гледачката ли? И той редовно при гледачката. Един ден, като отива при нея, тя му казва, ти вече си от нашите. Идва при мен, какво значи ти вече си от нашите? Ами ти вече си станал окултист. Е, как ще стана окултист? Ами Господ какво казва? Не ходете при тях и не се осквернявайте. Защото отиването при банка, при гледачки, нали, знаете, тук дойде една учителка, сетих се. Какво се сети се? Ходих на гроба на Ванга, легнах там на гроба и като я тръгнах от Петрич, там от рупите, ми заговориха тия гласове в главата. И нали, тя е учителка и чува гласове, молихме се, молихме се за освобождаването и през ден се обаждате, баща и край. Не се обадиха. Явно е била развързана и освободена. Нека да си спомним какъв завет сме сключили. Какъв завет? Завет на мир. Много от пророците казват. Исаия, Еремия, Езекия, Йосия, Малахия. И ще сключа с тях нов завет. Завет на мир. Нов завет. И този нов завет ние сме го сключили. Завет на мир. Мир ви дава. Моя мир ви давам да се не смущава сърцето ви, нито да се плаши. В света скърби ще имате, но дерзайте, аз победих света. Християните ще имаме скърби. Не ни обещава, че всичко ще бъде пометено. Ще имаме скърби и ги имам. Но дерзайте, аз победих света. Той победи и Сатана. Той победи и смъртта. Там на Голгота на кръста победи смъртта и за мене, за мене лично, смъртта не е нищо страшно, защото аз го изживях това нещо. Един път го изживях. Само два пъти казах. Ха-ха! И се намерих във въздух. А тялото остава. Това е. После се помолих там от стъкленото небе. Господи, върни ме обратно. И той ме върна обратно. Легнах си на леглото и от тая страна ми извика със силен глас. Дишай! И се събудих. Това е смъртта. Минавам и връщам. Нема страшно. Ама за кого нема страшно? За оня, чието грехове са покрити и е усиновен, името му е записано на небесата. И името му е записано горе на небето. За него нема страшно. За него нема да има съд. Защо? Защото Исус Христос го казва. И го казвам аз. Който вярва в мене и онзи, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Запомнете го. На съд не дохожда, да не ви плачат. Бог ще ви съди, теб ще те съди, теб ще те съди. Нема да ми се. Защо? Защото той е платил цената. Дали вярвате или не вярвате, когато се молихме за Петромир, който е извикал да му се яви дявола лично, Сатана да му се яви,
Сега сатанистите твърдат, че никой човек не може да се докосне до Сатана. Първо трябва да се свържи с някой паднал ангел, с някой дявол и дявола да го заведе при Сатана. Обаче, когато се молихме за Петромир и той беше развързан и освободен и избълва един леген пяна, нали, това съм видел с очите и това ви говори, страх Мария е страх да пипне легена, аз го занесех, занесех и сипах го там. Викам, това не е дявола, бе. Това той вътре се е запенил, ама това не е дявол. Не бой се. Измих легена и викам, не бой се, ето. Вечерта, същата вечер, до мен застана един, срещу мен, един страшен звяр. Ужасен звяр. С тяло на бивол и човек на някакъв звяр. И аз му казвам, Сатана, ти ли си, дето си излезнал от Петромир? И сега идеш да ме плашиш. И колко на страшен си се направил. Изведнъж изчезна. Появи се един, една червена звезда във въздух. От тая червена звезда излезна един бял мъж в бели дрехи, рус, с сини очи, много красив. Но от него към мене лъхаше, лъхаше мраз и студ и нещо гадно, и нещо страшно. Казах и за моя котарак, нали, че ми каза гадост. Давам му да еде свинско, той ме поглежда и мяу, и после Господ ми каза, че това мяу, дето ми е казал, значи гадост. Не ми дай тази гадост, не искам да ям. Тогава не можех да издържам на присъствието и на погледа. Само казах, моя дух, моята душа и моето тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Тогава над покрива му, отгоре с покривалото се явиха два рога. И той изчезна. И той изчезна. Страшен е. Не е такъв, както там Краси Яначко вика, той е черва и той е гасеница. Ще видиш ли черви, ако го срещнеш. Той е първия след Бога по власт и сила. Не сравняваме Исус с него, а по власт и сила. Но първият е Исус, а след Исус е той по власт, който беше съборен. Херовим, засеняваш херовим. Апостол Павел го нарича печат на съвършенство. Печат на съвършенство. Бог го е сътворил съвършено. Човеците ви, гасеница, червей, не знам какво, ти си това, ти си онова, защото не сте го срещнали да видите дали е червей. А некои го срещнаха и ги накара да самоубият. И така, нека да запомниме това. Оня, който вярва в мен и в онзи, който ме е пратил, казва Господ Исус Христос, на съд не дохожда, но преминава от смърт в живот. И няма такива 19 или 20 там митарства, както ги разпространяват православната църква. Аз не знам откъде е от тия Вселенските събори, няма такива митарства, но някаква блаженна Тодора и ми се обаждат наши сестри, попаднала им тая блаженна Тодора, четат и вика, оле-ле, оле-ле, брат Петър, аз съм загубена. Оле-ле, аз съм загубена. Какво бе се изтрува? Ама Бог те и цари от рак, Бог те и цари от еди какво си, от двойно броко премоне и царите еди какво си. Как? Не вярваш ли, че Бог ще спаси душата и след толкова пъти царен? Ама аз съм правила, какви не е грехове? Ама той ги е покрил със своята кръв, той нали за това дойде. Ти нали ги изповяда, нали? И сега тия хора, ама не, а ние ако ги помниме тия грехове, ние тогава ще се спасим. Разколебават и разбиват вярата на хората. Или Исус говори истината, или блаженна Тодора говори. Един от двамата. Блаженна Тодора казва, че като умре християнина, минава през 12 митарства. Първо митарство, второ митарство, трето митарство. А Исус казва, който вярва в мен и в онзи, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал смърт в живота.
И още казва, умря Лазар и ангелите го занесоха в лоното на Авраам. Минали Лазар през 12 митарства. Ангелите го занесоха в лоното на Авраам. Умря богаташ и занесен беше на... Ама то може да не е описано там, тия митарства да не са описани. Добре, като ги четете, а имате и мирния договор, да се видиме в тия митарства има ли ни и какво да направиме, да се паникьосаме и да не вярваме, че Господ е нали, по този начин ни руши вярата това. А да ги изповядаме и оставим. Нали това казва Господ? Нали това иска? Панаха е жената в самото първи обадеяние. Осъдиха ли те, жено? Не, Господ, и аз не те осъдя. Иди си, не съгрешавай вече. От 38 години, болен, парализиран, вземи постелката и иди от дома си. После го срещна отново в храма и му каза, ето, ти оздравя, не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Това иска Господ. Не дей вече греши. Ако си грешил, грешил. До сега ти е простил, повече не дей да грешиш. И така, нека, брата и сестри, да си спомниме този завет с Бога. Да си припомниме, че ние сме сключили завет с Бога. Това е новия завет. Кръвта на Господ Исус Христос. И тялото на Господ Исус Христос. Не са символи. Моля ви се, не дейте проповядва, че са символи. Това не е комка. Аз не знам какво значи комка, брат Тодор, ако знае да каже. На гръцки комка. Това не е комка, това не е причастие, това не е, а какво е? Това е символика. Ами който го взима като символи ще получи толкова и благодат, според символите. Комка е гръцкото име на причастие. Моля? Комка е гръцкото име на причастие. Думата комка означава причастие. А те казват, слушам го пастира, председател на един съюз там, това не е комка, това не е причастие. Ей, какво е? Ей, какво е? Нали, яденето на Пасхата, Господната Пасха, ни прави съпричастници в неговите страдания, но ни прави съпричастници и в неговата слава. Защото тие, които ядат, ще се прославят. И затова не слушайте хората кой какво ви говори, а пристъпвайте със страх и трепет. И сега, още нещо искам да ви припомня. Не може след като сме участвали в Господната трапеза, те се подиграват евангелистите на православните, ама не са прави. Те имат такъв обичай, като вземеш причастие право вкъщи. Право вкъщи. И там да изпиеш една чаша вино и да не плюеш по улицата. На мен това съм го запомнил от деца. А не тук да вземеш и е там да го изпиеш. Казвам го това като предупреждение, защото много хора си мислят, че е нищо. Че това... това... Кой пи вино? Ние не е причастие, ние комка, ние нищо. Сестра Мария, парализирана. И аз се моля, и казах една вечер, цяла нощ се моля, Господи, за сестра Мария сутринта да я изцелиш. И започнах да се моля от вечерта. И стигнах до 3 часа през нощта. И тогава чух Божия глас да ми казва, стани, няма да я изцеля. Няма да я изцеля. Докато тя предпочита приятелството с света, пред приятелството с църквата, няма да бъде изцелена. Какво казва апостол Яков? Приятелството със света е вражда против Бога. Всеки, който обича света, става враг на Бога. И ми се даде след това, нема да изцеля, заспивай. Заспивам аз и я виждам, че тя е в църквата Света София са се наредили хората за причастие. И свещеника им подава там с лъжичката причастието. Обаче до свещеника,
долу до свещеника до алтара, стои един ангел или архангел, защото беше с крила, грамадена. И всеки минава покрай него и той ги благославя. И когато сестра Мария мина покрай ангела, той я докосна е тук и тя се парализира. И ангела в сена ми казва: вечерта е ходила на спиритичен сеанс и сутринта отива да взима причастие. Какво е станало? Вечерта е пила от бесовската чаша, както казва брат Димитър, а сутринта отива да пие от Христовата чаша. И когато отивам там и казвам, тя казва: вярно е, брат Петре, ама аз не съм участвал на спиритичния сеанс. Аз само отидах да видя какво става на спиритичния сеанс. Ама щом си там, ти си участница. Ти си участница. Другия случай. Жената на един летец от гражданска авиация дойде и изплака. Впрочем, той дойде да отидем да се молим от тех, младост три ни живееха, или две не си спомням, младост три, и тя лежи болна. И ние се молим, и църква да се моли. Един месец и няма и царени. И няма, и няма, и няма и царени. И казвам: сестро, бе, какво си направила, бе? Какво си направила? Защо, Господ? Похули ли Святия Дух? Какво направи? Ами ходих, вика, преди един месец да се причестя в Александър Невски. И имаше грипна епидемия. И като видях той с една лъжичка свещеника, нали, давана, той е давана, оня, той е хърко, оня каща, и аз си казал: охо, микробите ще се лепнат и аз се разболя от грип. Обаче исках, постила, бех готова, бех да се причистя. И вземах кръвта и тялото на Исус, обаче не ги глътнах. Ами излезнах вънка и ги изплюх върху стената там, върху сграда. И като се приврах, се разболях от грип и от бронхопневмон. И сега един месец съм болна. Изплюх. Защо го изплюх? Ме не го взимай. Втория случай чух от брат Стоил, който беше в семинарията в Черепиш. И на Рождество Христово учениците там в семинарията до един подстрой ги водят на причастие. Обаче един от учениците казал: Стоил, аз ще си скрия и няма да дойда на причастието, защото има грипна епидемия. И всички ни причастиха, с изключение на еди кой си, той му казва името, как се е казвал. Нито един от учениците не се разболя, но този ученик се разболя. Разболя се от бронхопневмония и умря. И умря. Некои хора си считат, че кръвта на Исус и тялото Христово може да ги увредат и може да се разболеят, и затова се колебаят и съвестта им се бори в тех да взема ли, да не взема ли. Аз съм недостоен. Дяволът точно това ни нашепа, че сме недостойни. Некой да е достоен, тук има ли некой достоен? Аз съм достоен. Но трябва да се пазим от някои неща. Тия примери ви ги казвам, за да се огледате, и не от тук, като вземеш Господната трапеза, да отидеш в кафенето или в ресторанта и да се напиеш, или от тук да отидеш некъде съберете да клюкарствате, а от тук право дом да си занесеш помазанието и благословението и изцелението. И тогава Господ ще благослови тебе и домът. Тебе и домът. Защото ако дойдеш от тук дома при мене, моя дом ще бъде благословен. На твоя дом няма да бъде. Разбрахте ли ми какво е било? Ако брат Христо имаш въпроси или някой друг има въпроси, питайте. Ако аз не мога да отговоря, брат Димитър ще отговори, ще ви каже по това, което говорихме относно Пасхата, относно заповедите, относно заветите, които са включвали всички старозаветни мъже
за да се стигне и при всички тия завети са принасяли жертви, хората, човеци са принасяли жертви, до да се стигне до там, че Бог да принесе в жертва своя син. Така. Няма въпроси, брате. Няма въпроси. Всичко е ясно и категорично. Сега, четеме тия неща, молиме се и след това брат Димитър има дума. Сега продължавам да ви моля да се сещате през седмицата да ми се обаждате, когато има некои да го представите за молитва. Не в събота. Събота сутринта, особено сутринта, аз трябва да умеса питката, да я печа, да се... Сутринта от събота почвате от 7 часа. Това, да ти разкажа това, да те питам 2 въпроса, 4 въпроса. Ама стига с тия въпроси, бе, има Слово Божие. Ама не, ама нашия пастир казва това, бе, да казва какво си иска, има Слово, че ти Словото го сравнави. Не се кланайте на авторитети, не се кланайте, защото като се кланаш на човека, попадаш под проклятие. Ама той знае, ама знае, ама не знае. И точно тогава, и затова днеска, по едно време, изключих телефона, защото имам 2 въпроса, имам 3 въпроса. Да се помолиме за покаянието и за работата на Николай Роси. Да се помолим за покаянието на моя дом и род Ади. Аделина ми та от дружба ли? А, добре. За покаянието на моята дъщеря Галина Фатма. За покаяние на моя дом и майка Александър. Не мога да ходя от болки в краката. Роси от Ямбол. За покаянието на моя дом Антония. Роси, тук дойде един брат Минко от Троян. Той казва, че не е можел да ходи и като ходи по стъпалата единия крак, държи се за парапет другия. После пак единия и пак другия. И е там седна отзад. Излезна напред тука и се помолихме за колената му и се обади от Троян и казва: брат Петре, ходя, тичам. И покани на гости и отидахме в дома му, там наистина има стълби, на втория етаж живее. И той по стълби казва: айде нагоре. Не можех да ходя. Сестра Роси, обаче той се съгласи. По мирния договор, каквото съм съгрешил, това, Господи прости ми, Господи прости ми. Така че сестра Роси, ако иска да бъде изцелена, пратете един мирен договор, ако го приеме от сърце, ще бъде изцелена, ако се присмее, няма да бъде изцелена, ако ще да се моли за нея целия свят. Казвам това, защото съм свидетел. Когато ми беше даден този мирен договор, аз чул глас, който ме попита: какво държиш в ръката си? Мирният договор на грешника с Небесното царство. Който от сърце го приеме, който от сърце го приеме и повярва, ще бъде изцелен от всякаква болест и от рака. Но който го отпърли или го приеме формално, няма да бъде изцелен. И тогава две мили сестри, пастирски жени, се присмяха на мирния договор и го отпърлиха. Разболяха се от рак, молиха се всички църкви в България, молиха се в Швеция, в Америка, от целия свят и те си преминали. Защото се присмяха. Какво е то мирен договор? Отричам се от Сатана, от духа на Антихриста и на лъже пророка. Господи, приемам те за мой личен освободител, Господ, спасител и универсален лекар. Освободи духа ми и спаси душата. Ама от сърце, от сърце. А тия, които се присмяха, а какъв е това? Глупости. Не са глупости.
е нешто многу сериозно. А ето брат Минко, земаме недо, исповеда се по него, помолихме се и оздравен. Брате и сестри, благословена новата 2016 година, а Бог на надеждата да ви изпълни с пълна радост и мир в вярата, така че чрез силата на Святия Дух да се преумножава надеждата ви. Амин. Бъдете благословени, сестра, в Господа. Амин. И тук има отпред нещо. Ден на ден казва слово и нощ на нощ изявява знание. Без говорене, без дум. Един доцент писа в Демокрация на времето. Църквата отпърля знанието. Църквата отпърля знанието. А тук пише, ден на ден и нощ на нощ изявява знанието. И скоро слушах пак по телевизията. Църквата е била винаги против знанието, винаги против науката. Запомнете това. Църквата винаги е против лъжливата наука. Или там я нарича апостол Павел, лъжовната наука. Защото астрологията не е наука. Това е лъжовна наука. Магиосничеството е лъжовна наука. Дарвин, лъжовна наука. Аз съм свидетел, казвам това да ме чуят всички учители по България. Маса учители са пронизани от много болести. И когато ги питам, ти, учиш ли децата, че човекът е произведен от маймуната? Ами такава беше програмата. В моето село директорката, говорихме с лятото с мъжа й. Вие с женати учихте ли децата, че човек е произвел от маймуните? Той казва, аз вярвам на Дарвиновата теория. И жена ми вярва. Жена му от 10 години е налегло и всичко е под нея. Тя вярва на Дарвиновата теория. И той вярва на Дарвиновата теория. И не иска да повярва, че Господ може да ги изцени. Човекът е произлезнал от маймуните. Кво е това? Лъжливо учение. Лъжливо учение. И сега има един доцент, сега е професор Станал, който говори с извънземните и казва, че това е наука. Говоренето с извънземни е лъжовна наука. Отче святи и праведни, молете, бъди милостив към майка ми Божурка, прости каквото е съгрешила в думи, дела и помисли и цели крака й, за да може да ходи и да те слави. В името на Исус Христос те моля, който е мой Господ и Спасител, и нейн Господ и Спасител, не само Твой. Мило за моята Кристина Боже, виж мъките и чуй воплите и освободи от робството. Направи я Христова дъщеря. Амин. Казаха, че миналата година имало бум в кръщаването на Кристиан и Кристина. Мода. Кристиан, Кристина. 2100 българи носят името Исус. Един от тях е пастир. Ние го познаваме. Исус Пенчев, пастир на град Русе, 50-та църква. Той се караше там с дъщеря си да кръсти детето си Исус, но тя каза, няма да го кръста, ако излезе някакъв престъпник. Между тия 2000 има Исус, който е извършил убийства, Исус, който е разбойник, Исус, който е в затвор. И носат името Исус. И затова на някакво там решение на православната църква, на съборите, е взето решение християните да не си кръщават децата Исус. Да го знаят. И Кристина, и на кръста. На какво е това Кристиан? Човек, който носи кръст. Кристина, която носи кръст.
И вашия Христан носи кръст, и нейната Кристина носи кръст. Името значи, има голямо значение. Има. Помнете какво каза ангела на Захария. Ето ще бъдеш ням до определено време, ще ти се роди син и ще го кръстиш как? Йоан. И когато се роди, и те казваха Захария да го кръстат, майката каза Йоан да се кръст. И го попитаха него, той взема една дъщица и написа. Йоан е името му. Какво значи Йоан? Божия благодат. Има ли значение думата Исус? Има. Има Спасител. Има ли значение Христос? Има. Помазани. Божия помазани. И сега Исус, който е в затвора, носи името Спасител. Е къс Спасител. Или он, който е извършил убийства и той носи името Исус, Спасител. А тия, които кръщават децата си християн, то е модерно, кристиан, което значи Христос, обаче вижте какво се получава. Още нещо искам да ви кажа. От опит. Познавам, да не кажа голема дума, 5-6 души спартаковци. Всички с името Спартак са обладани от демони и бесове. Бащите им са и кръстили Спартак, а те не са пред. Защо? Какъв е Спартак? Гладиатор. В нашите очи и в нашите там читанки по история е велик герой, но е убиец, той е убил много хора. Негови събратия гладиатори. Той е убиец. Спартак. Освен това, доколкото знам, масоните, техният главен, съм чувал нещо, нали, че те се кълнат там в Спартак. И синовете им, ето, един Спартак, други Спартак, четвърти Спартак и все болни. Да се помолим, но следващия път ще говорим и за имената. Ние малко споменахме във вторник ли кога беше, ще говорим и за имената. Имат ли значение името? Какви са имената на Бога? Защо са ти имена и така нататък, и има ли ги имената, нали споменахме само това, че имената на християните, на верните, които са стояли, са записани горе на небесата. Но има опасност и да бъде изтрито некое име. Когато Мойсей застана пред Бог и каза, изличи името ми от книгата на живота, какво му отговори Бог? Ще излича името на оне, който е съгрешил пред мене. Който е съгрешил, да се помолим за сестра Антоанета, Бог да й даде мъдрост, да й чисти къщата си и напълно да се покае. Амин. Брате и сестри, помолете се за мен. На Господа, с много силни болки съм коляното и едва дойдох до тук. Трудно се качвам и слизам от стълбите и на улицата. Костната ми система ме боли, ръце, подути, болки и кръста. Уповавам на Господа и чакам Господа, сестра Цветанка. Амин. Тя каза по едно време, че са ослабнали болките, но ето че пак са се появили. И още набележа. Да се помолиме Бог да пази България. Възкликни към Господа ти цяла земя. Нека цялата наша родина да стане храм на Бога. Амин. И сестра Нора ме помоли да се помолиме за има болки някакви в главата, да се махнат тия болки. Сестра Марта също ми обади да се помним, молим за нейния Николай. Да предложа тая нужда. Предлагах му да го приемат на лечение във военната болница. Дали ще
ще има успех, дали няма да има, викам, аз не мога да кажа, ще има ли, няма ли да има. Нали, ако Бог благоволява, ще има. Защото ако пътищата на човека са угодни пред Господа, той ще устрои всичките му пътища и ще му намери подходящия, нали, лекар. Казвал съм го, обвиняват ме. Ти си против медицината. Не съм против медицината. Като войник исках да ми отрежат тия два пръста. И седех там на масата операционната и ми поставиха инжекции. Професор Еди, кой си, ще ми реже пръстите. Но там имаше един майор във военната болница. Той стоеше облегнат до прозореца. И професора обясняваше на студентите какво трябва да се направи. Изведнъж той майор тръгна по пътеката, разбута тия професора, сестрата и другите и казва: ма как ще режете пръстите на това младеж, бе? Вие имате ли акъл? Нали? И той е професор и он е лекар. Как ще му режете пръстите, бе? Това е 75% на дясна ръка нетрудоспособна. Обърна се към мен и казва: ти си младо момче, ще се оправиш. Човешки организъм е направен така, че да може да се самолекува. Само трябва да му се дадат добри условия. Ще очистим загнилото. Кой вика те реза тук? Вие, той е професор. Той ме резна. Ма срезал ти е, вика, нервите и сега зимно време ще ти се пука пръста. Ма той, слава Богу, не се пута. Може би ще се пука, ако пипам студено или снег или такова. Ще ги очистиме, загнили са, костичките са загнили. Но сега ще ги очистим, ще се възстановят. Ако продължи, ще отрежем и до първи, тук ставите, как ще му режете пръст. И така той е, доктор Иванов се казваше, сигурно вече е в небето. За това добро, което направи за мене, няма да се изгуби награда. Той се намеси и спре тия да ми режат пръст. И аз сега да отричам медицината. И как ще отричам медицината? И да отричам заболечението. Една дойде една сестра, обаче имаше такава златна коронка. И каза: брат Петре, аз не признавам медицината. Така ли си? Не признавам докторите. А заболекарите признаваш ли? Е, заболекарите ги признавам. Защото имаше коронка. Ще да я питам, а коронката? Но не може бе, нали тия хора за това са учени да ни помагат, да ни лекуват. И какво прави лекарът? Назначава терапия. Ама аз не искам тая терапия. Ми като не искаш, няма да оздравеш. Но ние имаме един главен лекар, лекар над лекарите, който съжалява и най-слабите, и най-възрастните, и най-малките. Сестра Павлина Панова, на сестра Костадинка Панова, сестра. Беше болна и сина и Божидар ме заведе от тях. И тя казва: брат Петър, кажи на Божидар да извика лекар. А той казва: майко бе, сега излезна лекар от тебе. А какъв лекар е той? Питаме на колко съм години. И аз като му казах и той: о-хо-хо, и си събра, вика, това инструмент и си отиде. Сестра Павлина, сега ще извикаме главния лекар. Лекарът над лекарите. Главния лекар. И за него нема възраст. Дали е бебе, дали е 100 годишен старец. Ама брат Петре, брат Пешо ми викаш. Брат Пешо, ама аз съм много стара. Нема значение, че си стара. Господ ще ти цели. Молихме се за нея, помазахме и тая дойде в молитвеното събрание, застана на това. Пътеката дигна ръка. Може ли да кажа нещо? Кажи, сестра Павлина, радвам се да те видя между нас. Кво стана? Господ ме изцери. Ама знаете на колко години съм? 97 и 6 месец. И Бог е изцери. Ами може. Може ли той да изцери? Ами може. За него нема. Честита и благословена нова 2016 година. Да е здрава и
спорна на всички ни. Прощавам на приятеля ми. Благодаря на него и на вас за всички добрини и молитви. Ценя ви високо за грижите. Моля приятеля ми за прошка за основателните ми за неоснователните ми обвинения, обиди и грях спрямо него. Да се помолиме за покаяние, здраве и спасение за сестра Здравка, за Антон, за мен и за работа сестра Бойка. Добре, радвам се, че ти си простила на приятеля си и не го обвиняваш. Добре, има ли други нужди? Сестра Ро. Но няма друга пелешка. Да не е паднала нека. Да не е път тук нека. Не, обява вече по-обява. Не. Хайде много да ги прегледам. Тук не са, нали? А, тя е най-големата, тя е... Искам да представя нуждата и моля за Божията намеса. За Хасапли или Хасан? Хасам. За Хасам от Египет. Ваймат му документи. За статут за бежанец и не ги дават. Да се помолиме и за Йонка и синът ми Ангел. Сестра Русица. Амин. Добре, се помолиме за Хасам. Хосам. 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 Добре, ще се молим за Хосам. За Любослав. За Любослав да се помолиме и да се помолиме за майка и баща му, за родители, за всички, щоб да се молили така, както трябва, както Библия казва, нали, както апостоли говорят всичко. Те вярват някак се, но Бог как знае, вярват като гледам ги, не вярват така, както трябва. Да им вредят да получи вяра, на всички ни получи вяра да се предаде. Дай Боже, ама вярата идва от слушане на Божието Слово, трябва да четат Библията. Името не четат, я се моля да могат да четат, да им се яви Бог. Госновидение или някак си така да се помолим. Дай Боже Господ да ги докосне, но дай им един нов завет да четат, кажи на родителите, трябва да четат. Имам завет, обаче като почвам да говорим за Библия, те си ядосват. Тя си ядосват, значи някакъв командова не е Господ, разбирате ли? Искам да се помолим за това семейство. Добре, мило за този дом. Мъката е голяма и там, но дойде един брат, той е тираджия, работи там, Испания, Франция, кара такива тираджия до Англия. Дойде у нас и казва, абе брат Петре, бе, какви си тия християни, бе? Исус Христос не е роден от девица и се кръсти, бе. Ама какво се кръстиш, бе? Доказано е, че не е била вдовица. Ама не може тия носоти се говорят от антихристи. И човека каза, че е християнин. А за да знае истината, трябва да чете тази книга. За да знае истината. И тогава Господ ще действа и върху Любослав, и върху него, и върху всички. Да почне да чете. Кажи им, това им говори. Почнете да четете Библията. Не слушайте разни човешки измишлетини. Не слушайте човешките глупости. Защото попадате под проклятието. Добре. Друг, някой да предложи. Някой. Сестра Цветанка. Искам да кажа един сън. Онай нощ сънувах един сън. Да. Много сериозно беше. Сънувах, аз съм си в моя дом, там, така ми се даде. И чувам, че става
нещо става много страшно, нещо се тресе и аз не разбирам какво, дали е блока, дали отвънка. И излезе така отвън и виждам отгоре, камъни падат от небето и толкова страшно беше, че нямам думи да, мои думи да го опиша. Така те са от лявата страна хората и падат камъни и нещо много страшно беше. С думи не мога да го кажа какво беше. А Ваня тази тук, където е сестрата, нали, тя се станала пък от тази страна и дигнала ръце и вика към Бога. А тя беше отстрани така от другите хора. Да. А другите хора, самотоха беше голяма и падаха камъни. От небето много страшно беше. Ами, че падат камъни, като не искаме да повярваме. Камъни може да не падат, ама може бомби да падат. Да пази Господ. Да пази Господ. А трябва да се молиме за България. Да се молиме. Боян Сароев, свещеник в Родопите, пише в интернет. Политиците не ги интересуват. Християните също. Не се молят. В Родопите се води страшна агитация с пръскане на много пари. Жителите на Родопите ги агитират да се съгласат, че имат турско самосъзнание. Те не знаят турски език. Те не знаят турски, те са мюсюлмани. Задачата е да се отделят Родопите като автономия и да се присъединят към Турция. И Боян Сараев го казва, защото е там, в Родопите. И не може да си представите каква война става там. Нито пастири, нито Светия Синод, нито никой не се моли за нас и не го интересува. Ето ги камъните. Да се молим ли за България? Ми да се молим. Да се молим ли за братята и сестрите там в Родопите? Ама и Енчо, Бог да го благослови, братята на Исус с сестрите на Исус. Ама няма такива братя. Няма, не може, ще попаднете под проклятие. Единствен син има. Ама писано е, тя роди първородния си син. Ако беше единствен, щеше да пише единороден, а не първороден. И вижте за какво се фащат и спи глупостите. И като дойдат шамарите, после би дадат, оле, какво стана с нас? Ами за това стана, проповядвате лъжи. Да се молиме за България, да се молиме за Родопите, Господ да благослови нашите братя там в Родопите, да ги пази, да им помага и този народ да се обърне, да се свести и да се опомни. Бойка ли дигаш ръката? Тази сутрин ми се обади Серафим и помоли да се молим за него. Той е в България за известно време. И така, за Серафим и за... Е, да се молиме, ама той казва, че мафията му дава много пари. Как ще стане? Ние се молиме, мафията му дава пари, той служи на мафията и ние се молим. Кога? Това не... Едно време. Не го знам това нещо. А кой купи конете? Не знам. Еми мафията. За Пламена да се молим. До март месец е назначена някаква терапия. Състоянието Пламен в момента не е по-добро, не се подобрява, но не се е влошава. Добре, има тези... тази душичка има голяма нужда, много Пламен. Много голяма нужда, видях я и по скайпа, не се усмихва. За... така, но с Господ. За брат Николай между нас, за Кристина и... Да. Кристина и какво беше? Емилия. Брат Петър. Кажи, брат. Ами, продължение на думите, аз мисля, дърготчето, това, ама малко само, две-три изречения. Чувам глас. Ще продължаваш да представяш българския род за покаяние, за освобождение от духа на Антихриста. За освобождение, защита на сиромаси и неправдание, вдовици, сираци, немотни, безработни, от грабители, насилници, притеснители, убийци и други лукави нечестиви човеци. За праведни, честни и смели управници, които да имат страх само от Бога и милост към сиромаси. Още едно това друг път. Ами, друг път. Добре, добре. Извинай. Брати и сестри, вчера, като се молих, няколко пъти Дух Свети наблега да се молиме за Македония.
Знаете какво става в Македония? Нападат там такива, те ги наричат мигранти, емигранти, имигранти, всеки пише по най-различно, но емигранти знаем ние, които атакуват и пълнат Македония, а пък и там се бунтуват. Знаете, тук Куманово е близко, нали, аз съм бил там на църква в Куманово, близко до България, там се почнаха и се трепаха там, нали, македонци, тия албанци, и питат албанците защо, ами до кога ще ги търпим да ни унижават, подиграват се с нас, хулят ни, плюят ни, ами не може, какво трябва да правим? Ами да уважаваме другите, той албанец, той македонец, сърбин, той татарин, не знам какъв. Един ден дойде у нас един младеж и казва, аз съм татарин. Какъв татарин си, откъде? Ма вика, има, нашето село е татарско. В Плодогорието има, вика, едно село там, татари, които са дошли татари и си живеят татари. Ма да се молиш за нас. Ама ние сме мюсулмани, но искаме да приемем Исус. Ами готово, че се моля, разбира се. Какво като си татарин? Нема значение, турчин, татарин, ром, какъв ще да е? Добре, ще се молим. Сега кажи, извинявай, че. През май месец ме оперираха рак на дебелото чело и искам да се молите за мен, защото сега на 18 декември ми направиха скенер и са видяли, че в черния дроб имам... Нещо... Да, не знам. Да не бъде. И просто да се молите, че ме нападат страхове. Знам, че Бог може да ми се ли изповядала съм всичко. Да. Сестро, ще се молиме, но един мирен договор, да, трябва да си намериш един мирен договор. И по него да се видиш къде си се отклонила. Не ми казвай, че не си се отклонила, защото всички човеки се отклоняват. Абсолютно. Тука, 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 това, това, Господи, това ми прости. И се спирай на тия места, къде се намира. Защото, казвам ти, аз съм свидетел на хора, управници, генерали, които като им попадне мирният договор, ме викат и казват, намирам се на много места, и аз се намирам. И аз се намирам, и всички се намирам. И какво трябва да правим, да го изповядаме греха и да го оставим. И Господ е силен да ни цари. И да вярваш, че Господ иска. Защото много хора казват, Бог може, ама не иска да ме цари. Може, ама не иска. Защо не иска? Защото ти не искаш да повярваш. И така се молиме за Тебе, Господ, да се смири, да Те освободи, да Те изцери. Сега, казвам Ти това, Пламене, свидетел, не знам, коя Пламене, коя година беше? В Франция, когато ходихме при Андре. Панчо каза, че това име не е женско, ама тя така каза. Доктор Андре, рак на белия дроб с разсейки. И диша с две такива тук маркучета, и една бутилка кислород. И тя по мирния договор направи тая докторка, французойка, отричане по мирния договор. Мъжа и стоеше до нея и плачеше. И тя се обърна и вика, аз умирам, а той раве, вика. Той плаче. И той отиде на страна и там отиде да плаче въгъла. И молихме се с Пламен за Андре. И в следващата, ако сме били в събота или неделя, може би било, под църквата, следващата служба ми дадоха пак на вода се качвам и тя там е накрая седи, Андре. Какво стана се с теб? Развитието на болестта спря и аз се възстановявам. От тогава сигурно минаха 10 години. Обаждам се на Валя. Жива ли е Андре? Жива и здрава и си ходи на църква. А нейният зет беше казал, няма да вярвате на тия българи. Няма да ги слушате. А неговата тъща Бог е изцери. Така че Бог не гледа на лице. Вярвай, сестро, вярвай, че за Бога нема. Ако го повярваш, то мирен договор пише там. И рака. И рака. Ще бъде изцерен, защото рака е някакъв специален демон. А ние се молим за теб. Друг има ли, сестра Мария? И аз искам да предложа едно семейство на Стояне, на Берка. Тя е с два инсулта и инфаркт и не може да говори. А той поради лекарска грешка, диагнози са му писали правили с лопата с него. Сега е парализиран до кръста.
и не може. С едни огромни капитални рани и води го в молитва на покаяние, всичко мина и се надяваме, че само и единствено Господ може, Господ да, може да помогне. Просто го отписват и никой не се занимава с това. Само Бог може, докато е вярва човек и предложен да се моли за него. Ето аз съм сложила две грешки. Ами добре, но и лекарката грешка не е случайна. Да. Да знаеш, защото обикновено хората са, винаги намираме да се оправдаем. И докторите са виновни. Нали, и лекарът е виновен. Кажи, брат Георги. За едно момче Димитър се казва от септември в болница от няколко месеца и не могат да разберат дали е едностранна бронхопневмония или двойна. Не знаеш какво е диагностика, дали е брок. Бог да даде мъдрост на лекарите. Кажи, сестро, там. По-силно. За детенце да се молим. Кашлята, когато спи, се задаваше, помоли се на Бога и Господ. Добре, се молим. И за тебе, брата. Ами, Бог ще погледне на кого? Оние, които са смирени и съкрушени духом. На те гледа Господ. И ние питаме, защо не има, защо? Сега искам да ви предупреда, защото тук нема е тая Снежана. Поканиха ни в един дом да се молиме там, за една преподавателка от университета, те и двете са преподавателки и се появява една... Нема я Снежава. Не. Лили, накрая остани за малко. И ми даде адреса на тая жена, тя ги е завлекла с 30 000 лева да им купи някакъв апартамент. И има един брат, който работи във Варна, в полицията, и той ми се обади да ми честити Рождество Христово и каза, може да ми дадеш сведения за тая жена, какъв човек. Криминално проявена, новородена, кръстена със Святия Дух, пророчица. Обикаля по църквите и убира хората. Чувате ли? Трябва да ми дадеш 30 000 лева да ти уреда да ти купа апартамент. Духнала е и казва, нищо няма. Тя се е съгласила да й даде парите, вика, нищо не мога да се направи. Нищо не мога да се направи. Внимавайте с тия човеци, които се представят за такива, за пророци, и дай ми 1000 лева, дай ми 2000 лева, и така казва Господ. Нищо не казва Господ, те си измислят, но техният бой е страшен. Такъв бой ще ядат тия лъже пророци, че свече им се завидят. Така, кажи ли? Да се помолим за сестра Райна, за нейното изцеление от диабет, за сина и Господ да примахне тази кистичка и този страх. Амин. Така също и брат Борислав, който е толкова натоварен, Господ да го развърже, едно духовно освобождение да извърши върху това. Амин. Добре. Сега за това някакво момче ли там, Димитър ми каза, трябва нещо да се помогне, ти ще останеш, да се разберем. Още едно предупреждение. Той е полицай, който ми се обади. Жена му е ходила редовно във втора 50-та църква и там се е появила една пророчица и е казала на няколко жени, че Бог ги е избрал да живеят
непорочен такъв живот, как се казва, да не живеят семейен живот. И тия жени, и неговата жена е тръгнала, и тук един брат дойде и седна по-миналата събота да се молиме за него. Вика, жена ми ме напусна, Бог бил казал да напусне семейството и Бог ще изпълни с големо благословение. Ама така, ама защо ги слушате тия пророчи? И пастира Румен Борчев я изгонил от църквата. Обаче тя шари по домашните групи и учи жените да си напускат мъжете. А и да живеят безбрачен живот. Защото само ония, които живеят безбрачен живот, ще ли да бъдат грабнати. А другите ще останат тук. Така ли ще бъде? Какво казва Господ? Мразя напусничество. Мразя. Какво повече да говорим? Внимавайте с тия пророци и не дейте да им се плашите, Бог казва. Бог нищо не е казал. Е, тая е криминално проявена, обикаля от църква на църква, обира хората и ето тия жените и двете са преподавателки в университет. Преподавателки и тя ги е изработила, им вземала парите. И се представя за пророчица. Такива пророчици не ги слушайте и не ги доведете тук да поговорим с тях. Добре, друг има ли? Кажи. Какво стана с това момче? Устроили са некъде? Не, той у нас живее. Ще го изпратим в една комуна, християнска комуна. Но аз искам да се помолим Бог да му подари покаяние и да тръгне в пътя на Господа. Дай Боже! Той поиска тук да си промени живот. Да. Да си промени живота. Бог да му помогне. Бог да му помогне. Добре, и за Марко ще се моля. Стайко, кажи. Съм молен за Васил. Учите. Учите. Белия дроб. Половината от белия дроб. Едната половина от белия дроб. Две трети от дроба голяма, която се е преживява катастрофа. Имал нещо петна в главата, много често го боли в главата. И също и много често реагира и за отчинителната система. Има проблеми. И за мен да простатата леза и всичко, което дава на мен е система от сестра. Добре. Идваше при нас една сестра и да открия, как това не знае, преводачка. Да. Как? Сестра и Елептерия. Да, Елептерия. Колко години е? 90 сигурно. 80 някакъв. И какво? Очи и сърце, удуват и се крака. Ами се молиме за нея, обаче пише Исак напредна възрастта и какво става с Исак? Не виждаш. Тя има диабет. От диабета. Ами трябва да се молиме за диабета. Това е причина. Има, да. А не за очите. А тежък диабет. Ако Васил има диабет, причината е оттам. Да се гони този дух на диабет, да се молим да Бог да го изцели. Добре? Така че те учите, ама той идва от диабет. И на отичане на краката също. Кажи, брат Дани. Михаил, има тумор в главата, така във вторник времето големия болница. Добре, Михаил, друг. Кажи се. Боряна. Алергичен задух. Вярвам от Господа. Така, кажи сестру там. Ами да се помолим за мен и нищо не боли от задуха в лявата. Сега като се молиме, слагаш ръката там и казваш Господи, цари ме. Добре, само че като говорите, не си навежете главите надолу, да говорите на земята и не си слагайте ръката на устата, за да спрете да се чуе гласа, а се изправете и говорете. Кажи се. Ти. По-силно. Амин. Добре. Кажи, сестра Цветанка.
за Николай да се помолим. Милост Господи за Николай. Прощение към цигарите. Сега чу, някъде купува на килограм такова слага, ама така ми вижда такива буклуци, не знам. Треба. Да се свисти. Сега те хитруват и казват, да може и да има и такива. А, че са си накупили тютюн насипен, защото бил много ефтин. Понеже вчера казаха, че кутия цигари става 12 лева. 11,70 ли? 12 лева кутия цигари, милички, пушачи. И така си купуват тютюн. Ама аз мисля, че не е тютюн, а заедно тютюн има и друга тревичка там. Да, нали? И не само за да по-ефтино, а за да има пари за други бъде. А, за други. Разбирам. Трагедия с тези младежи. Господ да има на помощ. Друг има ли? Не виждам. Да се изправиме. И който не може и е болен, като теб може да седиш или някой друг да седи. Който е болен. Но да направим отричането по мирния договор, това го правим всека Господна вечера си подновяваме завета с Бога. И така повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че си роден от Дева Мария и Святия Дух, че си умрял на Голгота на кръста за моите грехове. Че си умрял на Голгота на кръста за моите грехове. И си възкръснал за моето оправдание. И си възкръснал за моето оправдание. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. Господи, аз обичам и почитам моите родители. И прародители, и прародители до трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. И от беззаконията им. И от беззаконията им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те да унищожиш проклятието. Моля те да унищожиш проклятието. И да го замениш с благословение. И да го замениш с благословение. Защото като увисна на дървото на кръста. Защото като увисна на дървото на кръста. Ти взема моите проклятия върху себе си. Ти взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества и други сатанински дела, и други сатанински дела, разруши ги, Господи, разруши ги, Господи, защото е писано за теб, защото е писано за теб, като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в нашите църкви. И разруши делата на дявола в нашите църкви. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста.
Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичката им гордост. И от всичката им гордост. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. Имам вечността. Имам вечността. И те моля. И те моля. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми от всякаква демонична връзка. Освободи духа ми от всякаква демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцели тялото ми. И изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Амин. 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 Аз ще се моля се. Господи, Ти чу подновяването на завета с небето на тия мои брати и сестри. Всички ние подновяваме завета си с Теб, който Ти сключи на тайната вечера с апостолите и с всички нас, като каза: това е моето тяло, което за вас се разчупва. Това е моята кръв, която се пролива за мнозина. Пийте от нея всички. Господи, ние си спомняме за Твоите страдания на Голгота на кръста и Те молиме. Сега ще ядем от Твоето тяло, което се разчупи за нас. И Твоите болести и страдания Ти ги понесе на Голгота на кръста заради нашите болести и заради нашите страдания. И затова Те молиме да минеш от глава на глава и от сърце на сърце и да ни докосне с Твоята невидима прободен ръка. Амин. И нека от раните Ти да изтече сила за изцеление. Алелуя! Изцерявай ни, Господи! Алелуя! Молиме Ти, изцерявай и премахвай главоболия. Амин. Изцери болките в главата на норчето. Амин. Изцерявай и премахвай болки в кръста и в краката и в колената. Амин. Изцери коляното на Цецка. Амин. И колената на сестра Розалия. Амин. Молиме Ти, изцерявай и премахвай язви, гастрити и колити. Амин. Изцерявай панкреаси. Амин. Изцерявай жлъчки. Изцерявай черни дробове. Амин. Изцерявай бели дробове. Амин. Изцерявай сърца. Амин. Изцерявай бъбречи. Амин. Изцерявай кожни заболявания. Амин. Изцерявай кости и стави. Амин. Изцерявай душевни заболявания. Амин. Слава да бъде на името Ти. Алилуя. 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 Изцерявай, Господи. С силата на изцерението в Исусовото име действа и души святи. И молиме Те за тази сестра, която има оперирана от рак. Има разсейки сега върху черния дроб. Дяволе, княже на болестите, души на рака, сега Ти заповядваме да напусне черния дроб на сестрата и да се махаш от тялото. Напусни тялото й. Амин. Махай се от тялото й. Нейният дух, душа и тяло са собственост на Господ Исус Христос. Той ги е купил със собствената си кръв. И Ти нямаш власт и дял над нея. Затова Ти заповядваме, напусти тялото й. Махай се, напускай. И Твоите образования да се стопят и да изчезнат чрез силата на изцерението в Исус Христовото име. Душе святи, изпълни я със силата си. Моля Те, Отче святи, и праведни, погледни на тази сестра през жертвата на Божия Син, на Твоя единороден и възлюблен Син,
и моля Те, очисти я от всяка неправда и всяка наследствена обремененост, ако има такава. Унищожи всяка клетва или магиосничество или всякаква друга зла сила, която е подействала в тялото й, разруши делата на дявола в тялото на сестрата. И нека да се явят Божи дела за слава на Бога. Господ да се прослави в живота й. Господи, тя ще свидетелства в голямо събрание за Твоята милост. Господи, смили се за нея, помилвай я, благослови я и съвършенно я и цени. Молиме Те, Господи, за всички нужди, които беха представени, описани в тия списъци, в тия бележки. Аз Те моля да бъдат представени като писмени молби пред Божия престол. И Те моля, Отче Святи, правени по речи Господарю на Вселената, който толкова много обичаш човеците, че даде Своя единороден и възлюблен Син, да бъде пренесен в жертва, да всеки, който повярва в Него, да не погине, но да има вечен живот. Моля Те, Отче Святи, прегледай тези молби и заповядай на ангелите си да изпълнат волята Ти, като изпрати Словото Си върху братата и сестрите и Словото Ти да извърши волята Ти и те да бъдат изцерени, както е писано в псалмите. И Той праща Словото Си и Той ги изцерява. Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи, изцерявай тия люди, всички, които са записани в тия бележки. Изцери ги, Господи, и зарадвай ги, през новата година им дай съвършено здраве. Молиме Те за този младеж, който объркан и не знае какво да прави, излезна от затвора. Смили се за него и проправи пътя пред него за благословение, да се обърне и той да бъде употребен като работник на нивата, като свидетел Твой. Молиме Те за Николай на Страт Сецка. Освободи го от цигарите, от този тютюн, който го купува и си прави цигари, а може би и друго има в този тютюн. Ние Те молиме да го изобличиш, да му говориш на сън в нощно видение и да го освободиш от това робство. Господи, Ти знаеш мъката и страданието на сестра Розалия, нейната дъщеря мъчи зъл дух. И ние Те молим и този дух да бъде смъмрен, да бъде пропаден от Кристина и от дома на Розалия. Молиме Те за този дом, плесва в този дом с Твоя мир, с изцерение и с благословение. Ние благославяме сестра Розалия и дъщеря и мъжа й. И Те молиме и Те да ги благословиш през новата година с здраве, с сили, с мир и радост. Господи, плесва в този дом. Молиме Те за сестра Божанка. Изцери крака, изцери костите и благодарим Ти, че болките са преминали в кръста, но Те молиме за съвършено изцерение. Милост за Стайко, изцери го. Милост за Васил, изцери очите му. Милост за всички Твои люди, Господи, помилвай ги за всяка душа, която вдигна ръка тук на това място. Аз вярвам, че Ти си тук и виждаш. Помилвай тия души, спаси ги и изцери ги. Молиме Те за Християн, внука на брат Пламен, изцери го. Молиме Те за Даниела, смили се за нея. Молиме Те за Йонка, смили се за нея. Молиме Те за Хосан. Хосан или Хосан? Моля Те, Господи, Ти го познаваш и знаеш. Изцери го и помогни му да уреди документите си. Господи, помилвай го, Той е Твой чадо. Някога аз бех настроен против египтяни, защото знам от Словото, че те измъчваха, гонеха Твоя народ. Но когато отидох в Египет, разбрах, че там има 8 милиона християни. И Хосан е един от тия 8 милиона и ние Те молиме да го благословиш в България и да промислиш за него. Господи, помилвай го, благослови и ангел, промисли за работата му. Молиме Те за сестра Здравка, дай съвършено здраве.
И съвършено и царение, и цари ушите, и цари гръбнака. Господи, молиме Те за Родопите, благослови нашите брати и сестри. Боян Сараев, молиме Те, Господи, за всички там, които разнасят благовестието и за брат Енчо Тодоров. Много пази да не се завлича по лъжливи учители, велики учители, които идват от Запад и изопачават писанията. Моля Те, употреби ги там и други човеци, Евангелието да се пръсне из Родопите и мнозина да намерят спасение на душите си. Молиме Те за мир в Македония. Господи, укроти духовете на войнолюбците и изобличи присмивателите и подигравателите. Ето Ти говориш чрез апостол Петър, че последно време ще се явят подигравателите, които ходят по своите си страсти и те предизвикват гнева на останалите човеци и така дявола ги използва, както в Франция ги използваше и сега се започнал да ги използва в Македония. Господи, помогни албанци и македонци да живеят като братя. Слава да бъде на името Ти. Благослови страната ни и народа ни, опази България от природни бедствия. Молиме Те, опази небето и земята на България. Не знаеме какво е това предупреждение за тия камъни, които падат от небето върху България. Но знаеме, Господи, че Ти можеш да опази страната ни и небето ни. Опази страната ни, опази народа ни, благослови страната ни и благослови тази година да бъде благословена за България. И народа да бъде благословен и да търси и да Те намери в Божия храм. Помогни, Господи, на всеки един от нас през тази нова година да бъде употребен на Твоята нива за разораване, за сеене, за жътва, за поливане, както Ти желаеш. Защото знаем, че един сее, друг полива, но Ти правиш да израсне. Халилуя! Халилуя! Слава да бъде на името Ти! Ето ни, Господи, употреби ни както Ти желаеш. И сега ни прости всеки грах, неправда и беззаконие, защото пристъпваме към живият Бог, който е много милостив и много жалостив, но също е и огън пояждащ. И за да Те молиме, Господи, да не ни изгориш, но да ни помилваш, да ни благословиш, да ни изпълни със силата на Святия Дух, да ни изпълни със сила и благодат, да ни изпълни със здраве. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Господи, благодариме Ти. Молиме Те за всяка тайна молитва. Молиме Те за Любослав и неговите родители. Доведи ги до спасително покаяние. Молиме Те за Николай, за Теменушка и за техните дъщери. Води ги към съвършено освобождение и царение. Молиме Те за Петя, Господи, развържи, освободи и цария. Молиме Те, Господи, за Тебе е толкова лесно да кажеш една дума и Петя ще бъде здрава. Виж сълзите, чуй молитвите на страта Менушка и смили се за Петя и върни от смърт в живота и цария, Господи. Молиме Те и за нашите управници. Господи, радваше се сърцето му и величаеше името Ти, когато чух министъра на финансите да казва: вярвам в Бога, а аз съм кръстен и знам, че Бог от небето ще търси сметка на всеки жител на земята. Господи, молиме Те, такива управници издигай. И президент, и министър, председател и министрите да кажат същите думи. Бог ще им търси сметка за всичко, което вършат България. Ако живеят със страх и ходят пред лицето Му, с упование в Него, България ще стане друга страна. Надяваме се от тази година за истинска промяна, за истинско покаяние на народа ни, на управниците ни, на ръководителите по църквите, на свещеници, владици и пастири. Господи, молиме Те да се обърнат всички с
ума, душата и сърцето си към Теб и изобличавай всеки, който дръзва против Твоята воля да изопачава Писанията, да изкривява волята Ти и да учи на лъжа Твоя народ. Молиме Те, изобличавай ги и разкривай ги. Молиме Те да разкриваш и изобличаваш всички грабители в тая страна. Престъпници и грабители, които се правят на добродетели, а в действително са вълци в овчи кожи. Разкривай ги в управлението на България. Разкривай ги по църквите. Молиме Те за тия жени, които са тръгнали да учат семейните жени, наши сестри, да напуснат мъжете си и да живеят безбрачен живот. Тия пророчици, лъжепророчици, тия антихристки, Господи, изхвърли ги от църквите. Разкрий ги какви са делата им. Ето некои от тях са криминално проявени, а наивни наши сестри ги слушат и напускат мъжете и децата си. Господи, молиме Те за тия братя, които техните жени са ги напуснали, срещни жените им, изобличи ги, накажи ги, ако трябва, и ги върни в семействата им. А тая пророчица я разкри гносните й дела. Господи, разкри делата й. Слава да бъде името Ти. Алилуя! Алилуя, слава Тебе! Моля Те за всички внуци, правнуци, снахи на спокойната сестра не живе. Боже, благослови ги там, където са. И аз Те моля да ги освободиш. Някои от тях са вързани от хазарта. Господи, развържи ги от тая лъжа, от този хазарт, че много ще спечелят. Смили се за народа ни. Смили се и за управниците ни. Издигай вярващи управници. Слава да бъде на името Ти. Молите, чуй всяка тайна молитва на сестрите и братята, които са представили нуждите си, или издигане на ръце, или явно, или тайно. Изпълни, Господи, молитвите им със сила и наяве да се явят Твоите благи милости към тях, за да се прослави името Ти и радостта ни да бъде голяма. Благослови ни, в нас и с нас бази душе на истината. Слава да бъде на името Ти. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лошия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Дарвам Ти, Бог Отец, Вседержител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородният, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, и Който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Свято, и Дева Мария, и стана човек, и бе ратна за нас, при Понтия Пилат, и страда, и бе погреба, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи от ясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не се има край, и в Духа Святаго,
род, животворящ, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, петна, свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, да се помолим за дрехи. Че сега и праведни, благодарим ти, Татко, че има достъп до Твоя благодатен пръча, че Своето живе и Син. Сега ти се моли, Отче Благи, да благословиш тези люди. Тези дрехи представляват техните тела. Те са определени. Ние не знаем и причините. Но пред Тебе всичко открито. Но не знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек на земята, който да живява и да не е съдържавал. Но ние знаем на Твоето Слово, че в храните на Твоето зубен Син ние сме изцелени, що ти казваш чрез пророка на Неговите рани, ние си изцелиш. И да ти се молим си, Отче Боже, да действа със Святия Дух в сърцата на тези люди, и да възволиш тази вяра, че те са изсрени в храните на Господ Исус Христос. Отче Святи праведни, молим ти си да изпратиш Твоето Слово от тези люди и че те има в Твоето Слово, че да изтопнеш, когато отиде пред Твоето Зубезин и казва, кажи само думание. Повярваш и че трябва Бог и Неговото Слово е творческо, това Слово. Ти си създал нас човеците, с това Слово, ти си създал целия свят. И ти казваш, че с Псалом Певец изпраща Словото си и то ви изцелява. Моля се, прати Своето Слово върху тези люди и те да бъдат съвършени и изцелени. Духове, духове и болести, които причинявате тези страдания, заповядаме ви в името на Господ Исус Христос. Напускайте телата, напускайте душите им, напускайте умовете им, напускайте техните домове. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И ви нямате нито дел, нито участ. Мои врагове лука, отиде там, като Бог определил място за вас. Не се връщате никога, не обръщате никаква друга душа. От името на Отца и Сина и Святи Дух. Съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Амин. Ако има откровения, да бъдат изповядани. Когато трябваше отричането, виждам Господ Исус Христос с кърли венец и петра за кръста. Помнете го, помнете, че тоя кървен венец му беше защит на главата, сложен на главата, за да бъде унижаван заради нас. Това унижение ние го заслужаваме. За изцеление на людите, като се моли, значи виждаме една малка ракета, космически кораб, с няколко степени, която полита нагоре към синьо небе през деня. Бива изтрелено. Ония, които сте го повярвали, молитвата е в небето, от вас се иска само да го получи. То е изработено на кръста, това спасение, това изцеление, само трябва да го вземете. Да си го вземете с вяра.
за Николай на тетка. Значи виждам го, че е запалил няколко тигари и ги е лапнал, обаче тия тигари и освен, че пушат и горят. Еми той ще си изгори накрая, но какво да прави? Кажи му го. За децата на Теменушка. Значи виждам един такъв черен стол, върху стола бяла чаша с чиния и в чашата кафе. Не знам какво ще вече. Това са на брат Николай, не е тая Теменушка, друга, на децата. Те са две момичета. Кафе пиете ли у вас? Пиете. А момичета пият ли кафе? Да. Ама не може и в това заболяване кафе. На психично заболяване, на душевно заболяване кафе. Значи спрете кафето. Това е верно ли е това? Ето се. Господ открива истина. За нея, за нените деца. А твоята дъщеря пие ли кафе? Не. Николай. Не е за нея. Ти каза, дъщерите на Теменушка. Е, там са дъщерите на Теменушка. Ти каза тук, дъщерите на Теменушка. Там са дъщерите, а тук е дъщерята на Теменушка. Добре. Това виждам, като го спомена. Ама да, нема ти казваш дъщерите. Тя нема две дъщери. Николай, Николай и две дъщери. Николай е един. Ти така каза, Николай и две дъщери. Ето го Никола, ето го Никола, ето. Добре, добре, добре. За България, когато се моли. Значи виждам един черен изтребител МиГ, който лети отгоре и пусна бомби, но бомбите не избухнаха и след това почна да му се разрушава опашката и тръгна така да пада. Не избухнаха бомбите всеки случай. Нема да стане, сестра Цветанки. Сатана иска да ни бомбардира тук, но ако ние се молиме, Господ ще ни запази и неговите бомби нема да гръмнат. А тия бомби може да са терористични актове, може да са опити за война, за нападение, Господ да го смъмне. Така, брат Петре, за Николай на сестра Цецка, една морска вълна замръзнала, разбираш, така се ли замръзнала? Еми той е замръзнал от тук, минички, той. И след това, има свободна воля. И следва, има свободна воля. И неговата воля да си папка цигар. Да. И други. Да, и други. Така, сега тук за жената, където каза, че има проблеми с черния дроб, нали, разсейки. Да, ето. Сега, чай, че да... Лампа виждам, лампа, да. Осветително тяло, което не свети, лампата не свети. След това, едни зъби на някакъв звяр, не го виждам звяра, но виждам устата му, огромна. Вътре, в устата му, имаше нещо като квадрат. Книга ли беше, не знам. Не мога да кажа какво имаше, защото зъбите така затворени. И вътре имаше нещо. И третото нещо беше... Квадрат. Нещо като квадрат. Може да била някаква книга. Не виждам точно книга ли е, но беше нещо с формата на квадрат. И третото нещо е... Значи, някакъв пак демон. Отваря се един съндък. Съндък. И нещо се сочи вътре. Вътре има нещо в съндъка, не знаме, не виждам какво е, но той, нали, отваря съндъка, за да се види, че нещо има там. В съндъка. Сега, първото, че лампата не свети, се е струва явно, че връзката към Святия Дух е прекъсната, поради заболяването много често. Ние се предаваме, тичаме по лекари, по билкари, по търсиме спасяване, а забравяме извора на живата вода. Значи ти самата трябва да се молиш за това, че изцеление Господа ти си. Може чрез лекар, може чрез билка, може всичко. Но тук виждаме, че рака е демон.
Тоя демон има достъп до теб, защото има предмети, които трябва да изхвърлиш от дома. Ако има такъв съндък, твой некакъв или там на семейството, виж какво има в този съндък. Понякога зли човеци, завистливи, правят магии и хвърлят там в дрехите, в вързват на едно семейство. Намериха, така се молиме, направена ми е магия и магията се намира под кревата. Гледам под кревата, няма нищо. Обаче като се гледа и по-внимателно, отдолу на пружината вързано един плик с разни марсути. И се спът двамата на тази марсути отгоре. И ето, сега ходихме при една сестра тук, молиме се, няма мир, тази сестра е вярваща от 50 години. Вика, нещо става, тропа ми се из къщата, не е било чистата ми. И като се молиме за нея, тя сънува сълни, какво беше там, обърни саксията, изпърли това цветето от саксията. И тя обръща саксията и вътре живак. Вие разбирате ли какви зли хора има? И какво ще спечелиш да отровиш тая жена? Защото живака няма нищо, но парите, живачите пари са много отровни. Една друга сестра ми казва, ела брат Петър да видиш. Една сестра ми подари, вика едно, един буркан с варено жито. Ела да го видиш. Тя не го отвори лошо. Вика, виж, и аз гледам и долу живака върна. Е, кова е тази сестра ми? Покажи я, бе. Еми, не искам. Но защо не искаш? А тя трябва да бъде разобучена. Защо? Виж какво има в съндък. Молиме се за един Кирчо, брат Кирчо, който беше почти парализиран. И аз като се молих, виждам един скрин. И нищо не знам. Но го питам, виж какво има в този скрин. И той погледна този скрин. И след това ми се обажда, но и сега ми идва на всеки имен ден. Той е първия ми гост. Първия, който идва на роден ден, на имен ден. Кирчо. И вътре намира в този скрин луксозни издания. Баща му работи в Димитър Благоев комбинатор. Печатът. Ленин, Сталин, Маркс, Енгелс. Ама всички такива велики, нали, Хитлер, моята борба, всичко там. И Кирил като вземе един чувал, напълни чувала и в контейнер. Минава известно време, Кирчо става, започна да ходи за риба, той голем рибар. И баща му един ден го вика, Кирил е лато. Абе, тук имаше луксозни издания, бе. Къде са? В контейнера. Там са. Там са. Да. Ама това е история, бе. Не ме интересува историята. Важно е, че станах и сега мога да хода на риба. Виж какво има в този съндък. Огледай се. Има нещо. Брат, пастир, нали, един пастир, брат, провинцен, детето му не може да ходи. Отидах там, моля се и виждам едно във видение, едно слонче. Викам, детето има ли такова слонче? Ми да, има ли. А кой му го потреби? Еми снахата на брат ми, вика жена му. Тя вярваща ли? Ами не е вярваща. Ама нали са брата, те са брата. Я дай слончето. Дай, викам един нощ. Разрезахме слончето, вътре мърсоти и в слончето. И той се върна за глава. Бе, може ли това на брат ми жена му да прави? Абе, може ли това да го прави на детето? Бе? Може, има зли човеки, разберете. Ние християните сме наивни. Ма може ли тая да ми вземе 30 хиляди да ми излъжи? Ми може, бе, сестро, може. Може. Така че виж какво има в този съндък. Нали едното, другото, а този квадрат може да е някаква книга. Може да е, не знам какво може предмет, да е, но някакъв предмет. Той казва, че е като квадрат, но може да е предмет. Искам да ви кажа и друго нещо. Има по домовете на християните различни донесени от Африка, донесени от Америка, донесени от Мексико. Неща, които трябва да се изсвърлят. И ние отиваме при една жена, която е постоянно болна в Люлин и тя една е такава статуетка на една гола е такава африканка, нали, черна. Много ценно дърво. Може ли това да го изсвърлят? Не мога, довиждане. Ама нема ли да се молите? Ама какво да се молим? От тук ти е проблем.
Тая статуетка е използвана от некой шаман, от некой сатанист. И ти си го турнала тука до леглото си, ти се тропа и не знам какво става и така нататък. Погледай се, нещо има, което е за изпърне. Хари Потър, дебела книга. Вънка. Поглеждам към план, защото неговите дъщери няма да ги свърлим. Как няма? Защо? Вътре има магиоснически формули. И децата четат магиосническите формули и попадат под проклятие. Ето един сатанист се е покаял и нали, той Димчо трябва да ни го пусне да го прочетеме. Нали, има го в интернет. Ако християните знаят какво проклятие внасят в домовете си с Хари Потър? Ако знаят какво проклятие внасят. А какво казва Господ? Не внасяй нищо нечисто в твоя дом. Погледай си, има нещо. А като се изсвърли това, нещата се оправят. Един ден моята племеничка, Румяна, се разболя от рак. И аз отивам от теб. Тя изповяда греха си, каза това вуйче, това съм правил, това. Помолихме си и тя каза, стана. И царението стана. Обаче като излизам от тях, аз пах от тях. Излизам от тях и отващам бравата отвънка, ръката ми се залепи. Неква мас, неква мазнина и гледам надолу една руса жена тича по стълбите. А то беше 5 часа сутринта. И аз отгоре, стой, магиосница, стой! Обаче тя бега, нали, изгледа, че е състезателка по-дълго бяга. И като я подгоних надолу до канала, оттам тя отиде към НДК-то. И много хора страдат вързани от такива магиоснически духове. Обикалят по домовете, върлят такива яйца. Ако намерите яйце в огъня и в течаща вода. И те ще видят тия, дето ги пращат, какво става. Защото дойде една, ние се молихме за Светлана, болна от лупус. Нали, медицината казва до тук. Какво беше тая? Разрушена е имунната система. Обаче се оказва, че това разрушаване на имунната система идва от демон. На техната врата е било залепено както на бравата на сестра ми. И аз им казах, не пипайте нищо и чистете я с някаква кърпа и прелете кърпата долу в реката и изгорете. И това момиче е бърсало вратата и ляга и се разболява. И после идват природолечители и пророци и казват, на вашата дъщеря е направено магия. Сега, искате ли да разтуриме магията? Вземете едно яйце и го занесете в гроба там, еди къде си, да седи 48 часа. И след това ми го дайте на мен. И те, християнки, взимат яйцете и го ставят в гроба. И след казва, две денонощия, 48 часа, даваме и яйцето, тя го чупи и почва да говори там, взима един картон, драща нещо и казва, такава магия ви е направена, но вашата по-голема дъщеря сега ще се прероди в тая ви дъщеря и тя ще роди дъщеря и тя ще се прероди в другото ви дете. Вие чувате ли? Братя, сестри, ма какво прераждане бе? Ама сестро бе, защо ходите на църква бе? Ама брат Петре, ти сигурен ли си, че няма прераждане? Ма как може да вервате бе, що не я изгоните, замахте едно дърво да изгоните? И какво стана? Еми стана, вика, дъщеря ни идва от Пловдив и прекостенец, челен удар с един джип и на место. Ето, прероди се на бързаре. Разбирате ли какво са? Ама дъщери се къде са? Ама аз не ви видях, защото виждам само Николай.
кафе пият ли? Стига с кафето. Къде сте? Я елате напред да ви. Ма как ще пиете кафе, бе? Абе, аз? Ма той брат Петре, ма то певец само пее мръсоти, бе. Ама, виж какво е пе? Той пе, ма са ти мръсоти. Какъв певец е той? Той си псува... Вижте тя, не ви усърдам, но на мен е аз сънувах сън в едно кафе на масата и посегам към кафето, една ръка го пара и го махна. И дълго време не съм пил кафе, но напоследък поставих да си пия от време на време кафете, а това означава, че съм не послушал. Ама не има да ми си пие кафе, бе, не дейте, то ви се сипа, то ви се сипа, не имайте това кафе. Може кафе, ама такова от лебния. Инка. Брат Петре, да пият безкофеиново кафе, то пак е кафе, ма му е махнат кофеина. Да. Ако толкова не мога без кафе. Майка ми казва, сто да имам или някакъв или някакъв. Дойде времето да си бие главата, защото разбирате, културата е най-важно. Нека се изправим за тия момичета, има проблеми. И всъщност това е един прекрасно, и как се разбираме от физията, не може да се изнася. Господи, моля те за тия моите стои. Господи, ето на мога година, ето да си ме дома. В този дом, Господи, е страшно. Не знаем причината, но ти я знаеш, Господи. Ти я знаеш, ако са попаднали под проклятие, ако им е направено махи на тия деца, ние те молиме тази майка и тия две дъщери да ги разбереш и освободиш от бесовете. Духове нечисти, духове на внушение и самоотношение, напускайте Емилия. Освободете ума й! Освободете ума й! Махай се от представите и вражни ръкави! Освободете волята й! Освободете я! И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи, щом показваш, че пият кафе, ти не искаш. Вярвам, че ти не желаеш да пият кафе, но те имат свободна воля и затова те моля да им дадеш сила да хвърлят кафето. Да хвърлят кафето! Господи, помогни! Моля те също и за Крис, Господи. Тя е твое дете. Господи, помогни на това момиченце. Смили се за него, Боже. Смили се за тия деца, Боже. Тия две си скрички. Предлагаме ги, Отче Святи, праведни в този ден. Пред Твоя небесен престол. Исусе, на Тебе се даде всяка власт на небето, земята и под земята и всички сили власти са покорени. На името Исус, което е име, възвишено над всяко друго име. И затова те молим да заповядаш ти на честиви духове, които ги смущават, които смущават мислите им, които смущават чувствата им,
които са вързали волята им. Господи, да ги смаме и ги избъдиш от делата им. И от дома им. Този дом да бъде осветен, да бъде очистен, те да бъдат радостни и щастливи, да се радват на живота, да се радват на слънцето, да се радват на птиците, да се радват на животните. Господи, помилвай ти! Слава да бъде името си! Алилуя! Алилуя! Сила дай, Господи, си изтерението на Христина и на Евгения. Боже, помилвай ти! Молим и те благослови и майки ми и баща ми, защото трудно е. Народът казва, болен ли си бил, ами болен си гледал. Сили и дай, Господи, и на сестрата Минутка, изпълни я със силите на Святия Дух, за да може да им помага. Молим и те от този ден, нещата в този ден, дом да тръгнат на подобрени и царени и освобождени. Завършено и царени. Дай вяра на майка. Ето тя изповяда, ако некои е бил и царен от такава болест, да ми се обади. Има и царени от такава болест. Моля те, Господи, докажи, покажи, и нейните дъщери ще бъдат и царени. И нейните дъщери, тя ще мине и ще се засрами от думите си, ще каже, видех и царени човеци от тая болест. Предаваме ги на Твоята благодат, молим и ти за баща им Николай Боже. И той един ще работи и се гриви за твоя дом. И мирише за него. Господи, помилвай този дом. Слава да бъде мирише. Как е ставал въпрос за кафе? Защото две дъщери и Николай. Да, има ли нещо? Има. Значи един самолет, който са стартирани двигателите да вързат печка. На стар модел самолет с два двигателя се върта с перките на двигателите. И второ видях една къща с много остър триъгълен покрив. Като се молеше за дома и... Къща с остър покрив. Знаете ли кои ще се върна? На Германия. Те това ще си. Нали може да се спорти. Имаше вода и една кутия по-такова. Да, Петре, имаше една плитка от женска коса. Плитка, така. Какво? Усукана. Плитка от женска коса, виждам. Огледайте се да няма такава плитка у вас. От женска коса. Не, семенуша. Отзад. У вас, защото може да е направено нещо. И да го пазите. Да, плитка коса. Не знам такива. Не е на плитка да не. Некои, когато се отрежат косата, момичета, ученички в 8-9 клас и после се отрежат косите и си ги пазат там. И си гледат косичките и тая косичка им е идол. Ела напред, ела, ела. Дига с ръка. Аз искам да видим, защото имам така коса от майка ми. Има коса от майка си, кой е прави? И за кво ти е? Еми това е проклятие, месец. Дали е коса, дали е ухо, дали е ръка от майка ти, какво е? То трябва да отиде в земята. Погребия. За кво ти е това? Да не би на некой ваш роднина. Некой ваша родина, на баба, на прав дядо, косата да стои плитка, да се пази. Ето и оне има такава плитка. За кого ви е това, бе, брате и сестри? Ма тая коса трябва да отиде в земята, бе, и Христи, ние се молим на Христи, молим ти. И знаете ли какво става с тая коса? Дявола се държи там за тая коса, колкото и да го гони. И той казва, аз тук имам мой предмет. Имам един предмет, тук и си го пазваш. И това е косата на дедо Еди, кой си набава Еди Коя. Нема и черени. Бехме двама лекари, образовани хора, и те служили там на сина си, не практик, какво се прави там. Ама не може това да седи в дома ви, бе. Не може би, свалете го. Е, Красимира,
на нейната леля, Красимира. На баща й? На баща й. Красимира идваше при нас, Бог и даваше чудесни пророчества в стихотворна форма. Точни пророчи. Умира баща й, кремира го и тя му взима праха и си го слагава. И сега чува гласове, говори, това говори он, никой не говори. Никой не ни говори. Разберете го. Не може. Трябва да се погребе. Бог е заповядал. Пръси пръста. Там. Погребете, ако имате и ти. Погреби на тази клетка веке. Какво ще ми седи долу? Той има кампания. Сега търсят коси за онкоболни. Да дадат косите за перуки за онкоболни. За перуки нещо. За какво ви са тези? Така кампания. Да се оседе. Имам листа на една дъщеря, на друга, на втора. И си тя да ми. За какво ти са? За спомен. За спомен от баба си, от дъщеря си и предката, да си я пази. И добре, после на къде да ги бяхте? Знаеш ли, че има за... И чакай да малко съжалявам, да малко мисля. Те търгава. В военно-историческия музей имаше коса на Левски. Това е музей, това е музей. Една витрина, това са на витрина. Thank you.
Брати и сестри, да благодариме на Святия Дух. Вижте, открива се, тук, там, там. Ти ако си, благодариме на Бог. Освобождавайте се. Освобождавайте се от тези. И чакайте още малко, има още видео. Така, за Розалия една стъклена ръка, стъклена, прозрачна, и вътре в ръката едно бело като топче, бяло, ама бяло като сняг. Викаме, това яйце ли, ама не ми се дават като яйце, да. Но така, една стъклена ръка, прозрачна. Така, има ясновидци, които гадаят на сфера. Брат Памен познава такъв ясновидец, който е на правителствено ниво. Там ходят само министри да им гадаят. Генерали и министри ходят да им се гадае на сфера. Има нещо, некой гада на сфера. Ти годила ли си на сфера да гадаят? Да. Не на гадаене, пак за разтуряне на, на магия. И восък лея. Не ходи гадах. Нищи го гадах. Не, че ще ги е видял. 200 лева, ама аз ним дам. 200 лева за разтуряне на магия. Идват от голата, вадат, вика едни работи, хопат на къщата, вика, дето какво намерих, а те го намерих в колата. На моята баба и на деля ми, и идва някаква жена и казва, тук ви е направено магия, страшна магия ви е направено, за смърт ще измърти всичко. Какво трябва да направим? Ми трябва да дадеш, вика, една жълтица, тук да направим такава, да леме, нали, какво беше, восък, и като леме восъка, магията се разтури. И лее тя восъка там, с това сипа разтопената свеч и казва, разтури се магията, ви сега жълтицата стана на прах. А, да си сидя, а тя е на прах. Жълтицата стана на прах и дедо като дошъл каза, че ви избиеме, вие толкова ли ви е пила, бе. Тя ви е вземала жълтицата и ви е излагал. Направена ми магия. Ма може ли християни, вярващи, да тичаме при тия магия? Но ти в незнанието си търсила в мъката. Ето ги тия деца, баща им казва, едното, което е по-добре, вика, татко, гламата ми е война. Е такова е. Буря, страшна буря. Страшна буря. То е обладано това. Е, и двете са обладани. Обаче има причина. Но майката упорита и постоянно мрънка и негодува, може ли? Ето, чухте ли ако? Ако е имало и серен човек от тази болест, да дойде ми се обади. Ми има, разбира. От всяка болест има. Какъв беше гадаринеца? По-зле ли беше? По-добре ли беше от тези? Гадаринеца какъв беше? По-зле. По-зле. Два, това легион означава един легион, римски легион е набрал от 2000 до 4000 души. А тук се казва 2000 прасета. И 2000 прасета, легиона кой знав те. Обаче тя чете Евангелието, ама ето, мрънка и постоянно майката, обезверена, аз се разбирам. 15 години се занимава с тия деца. И то е страшна картина. Но за това Бог ги доведе тук, за да се молим. За да може да се молим тия деца да бъдат освободени. Вързаме се от кафето, ме, брат Петре. Вързаме се. Виж, какво викам, виж, три кафе машини имаме. Това е връзка абсолютно. Ама, Господ като им казва да махне от кафето, трябва да го махне. Той майката трябва. От нея зависи. Тя си пие кафето и дъщерите пият кафе. И от мънички кафе, кафе, кафе. И главите им са... И за Петя, на брат Жоро, виждам тъмнина. Един локомотив е спрел, нали, не движи. Пуснати фарове, обаче тъмно, тъмнина, като сега как. Само фаровете му светят. Локомотива е може би влака за небето. И той свети, единственият начин да попаднат светлината е да
че то трябва и не си да, да, нали, само с тя петър да почина. Иска ли? Казвам, че стане чудо Божие, ако стане. Моля ли съм я? Абе, бъдете малко и хитри, така казва и Судзе, бъде ви хитри. Дъжте, искаш ли да си прочитате как един стих? Не, добре, айде един стих. Прочети един стих, давай надолу. Прочети малко, утре малко, утре малко. И то да почне да може да се храни. Човек, който ми чете Словото, Божия мир от глас. Умира от глас. Това е положението. Брат Петре, дай да питам сега, защото ме интересува. Сега се сетих, нали? Когато те кръщава те и детето, режа по малко косичка и ти го пазиш там нека, нали, неколко косама. Това фърля ли се, какво? Като го кръщава, нали, свещеника, режи го малко. Димат по-малко. Димат те отрезват от косата. И да, ми не знам. Ма нали, не, като кръстиха да. Детето, нали, малко така. Ма дадоха ли ти го? Еми, дава ти, та малко къде му резне неколко косама там от главата и ти го дава. За какво ти е това? Еми, не знам, какво да го правим, питам какво да го правим. Аз не знам от моята коса да е останало нещо. Нещо от вас, останало ли от косата? Пазиш ли на Христа коса? Не, не, не ги правят, тези неща не ги правят. Това е суеверие. Брат Петре, дай да го разправя. Това е това, че трябва да си изпълква. Това е това, че трябва да си изпълква някога. Някога на Васил Левски косата му е пада става от Света София. И съвсем друго е това, не? Моля? Това е съвсем друго нещо. Това е историческа... Ама то е историческо... Още повече пак... той е бил брат Петре дякон. Ама той е бил дякон и когато подкрасва дяконите им са ви пазъчни. Ама не е необходимо. Защото дали е коса... Добре, като отидеш на призор там и ние мъжете и отидем на... да ни пострижат да си вземе ли косата там? Не. И за какво ни? Не, ама те я събират и я правят на перуки, май. Ама нищо на перуки да си правят, това не си правят. Нещо иска да кажа. Малко по някой има свидетелство. Може свидетел с мален ли имаме причастие? Ти не си само за сатарински грамот и говорим. Нещо като лампа, което е като свет. Имате ли такова? На столна лампа, като те. И за този брат, който нещо било много объркан или нещо такова, е на физиономия лице на Бълг. А кой беше този брат, не си спомнят? Който бил нещо объркан, нещо тирачи. Брат Жоро, не се открива диагнозата ли, това ли? Не се знае диагнозата, не мога да се. Нещо такова, да, и някаква фигура, като да нещо, като на дълг на мечка и едва да се. Ами има някакъв дух там. Той вижда някаква фигура, като на дълг на мечка. Не знае, мога да определя каква е бронхопневмонията. За бронхопневмония. А той е за брон... ама дали е бронхопневмония или не? Еми ние се молим, Господ, да подейства да видят, защото една година аз се разболех, кашлям, изпаднах, нямам сили, антибиотици. Нали хода там в моята поликлиника, младост, ами нищо ти, няма нищо ти, няма нищо, ама аз виждам, че отпадам. И дойде Юлиана, ами знаете ли жива ли е тази жена? Да, има на зъбчето. На зъбчето? Да. Юлиана. И като ми видя, че съм на това държа, вика тръгвай с мен, отиде да ведем в спешна, какво беше помощта. Пак е към поликлиниката, но спешна, по едно младо лекарче. И като ме погледна ми и вика, я да тебе слушат, я иди там да ти снимат на това. Ме снимаха ме преди това. На рентгена. Двойна бронхопневмония.
И аз само готвам антибиотици. Ама не е требало да готвам антибиотици, брат Иван ще каже, защо ги готваш тия отрови. И ми даде някакво хапче и каза, не се плаши, нали урината ти ще бъде червена като кръв. Но ще се оправиш. След 3 дена изчезна бронхите. Какво беше това лекарство, не знам, трябваше да го записи. Така че, дай Боже и това момченце да се оправи, да отидат, може ли бронхопневмония, има ли, а няма ли. И къде е стигнала сега науката, да не може да открие една бронхопневмония. Но това е положение. Това са фалшиви лекари. Така, брат Димитре, заповядай.